Глава 13. Стуканьов ме чакаше на задната врата на Олимп, който след падането на Костов, Славчо прекръсти на привлъч. Отпред се мотаяха охраните на Маджо и на Славчо, която вече наближаваше по бройка тази на Маджо. Влиза и шефе, отключи вратата той и ме вкара в малка, свръх луксозно обзаведена стайчка. Това е новото офисче на шефа. Тук си провежда вип срещите, но по-често вкарва разни мацки за едно бързо чукане. Става ли му още на Славчо? подсмихнах се аз. Той казва, че понякога ги кара да му въртят свирки и не за друго. А защото му е много голям и му трябва повече време, за да му стане. Не му достигало на човека кръв. Кога ще дойде младен? В ресторанта е с бай миле. Сега ще го доведа. Славчо, не е ли с тях? Да го викнеш, че не сме се виждали отдавна. Не е тук. А вие за какво пазите ресторанта? За заблуда. Шефът много се пази напоследък. В момента е в друг офис. Като приключи, ще се обади да го взема оттам. И аз така чух, че се пазите доста. Единствено вие се возите с три коли. Да бе Славчо нещо съвсем психяса. Вечер, преди да се прибере, едната кола я праща винаги да отцепи улиците. Раздал им е помпи. Излизат навън и зареждат помпите. След това сме ние, идваме, зареждаме пистолетите и ги държим опрени в прозорците. Това са абсолютни дивотии. Славчо нищо не разбира от охрана, а ти като шеф на охраната, още по-малко. Вярно е, призна си най-чисто сърдечно Крейзи. На всичко отгоре сме и страхливци. Онази вечер се прибирал Жорко Славов, настоил сина му. Той също живее наблизо. Като видял нашите хора с помпите, скочил и се разкрещял. Къви сте вие, бе, буклуци? Имате късмет, че първи ви видях, ако мине баща ми с охраната, ще ви изпозастреля. Момчетата се обадиха на мен и аз пристигнах веднага, но малкият газар ме ма изрита и мен. Станал е много нагъл. Ти защо не му се издърви? Разсмях се. Да не съм луд. Стоило е много отмъстителен. Като нищо ще изпрати някой да ме гръмне. А Славчо няма да си мръдне пръста, дори и да иска, не може да направи нищо. Сашко провикна се пред вратата Валю, новият шеф на охраната на Маджо. Шефът пита дали да дойде, пак се отплеснах. Плесна се Крейзи и скочи да доведе Маджо. Младен беше облечен в строг сив костюм, закопчал последното копче на ризата и стегнал вратовръзката си. Изглеждаше като модел на списание ВОК. Цял ден бях по работа в банката, оправда се той, виждайки на смешливия ми поглед. Защо не си пуснал телевизора? Взе дистанционното. Искаш ли да погледаме Discovery? По цели нощи го гледам напоследък. Има доста интересни неща. Все ми е тая какво ще пуснеш. Ай съм дошъл по работа. Нарочно, за да заглушава. Прошепна ми тихо той, че моите са на вратата и слушат. Не, че ме шпионират, но са много любопитни. Дискретно потропване на вратата прекъсна разговора ни. Беше Валю. Подаде стреперещи ръце телефона на Маджо. Шефе, това е важният разговор. Маджо пое слушалката с два пъти по разтрепера на ръка. Намери ми бързо листчетата, Валю, прошепна той. Здравствуй, Миша, стреперлив глас започна. През това време Валю извади листчетата и ги подаде. Маджо приседна едва на края на фотойла и ги нареди на масата пред себе си. Какая погода у нас ли, Миша? Солнце зад облака ми, Нотките в гласа му потрепваха. Улови погледа ми, докато го гледах и търсеше начин да изглежда спокоен. Знаю, Миша, що погода у нас тебя не е интересует. Явно се бе подготвял предварително за странния руски разговор, защото започна да използва написани термини от листчетата. Оказа се, че разговаря с Майкъл Чорни, който му се обаждаше от Израел. Имаха проблем около застраховането на МТЕЛ. Предишната година бе убедил Чорни да направи застраховка на цялата компания в Булинс. По-скоро бе използвал съдействието на Владо Грашнов, с когото бяха близки приятели, и се ползваше с безрезервното доверие на Чорни. Преди време Димата ми беше разказал, че от сделката Маджо и Грашнов си разделили доста пари под масата. След смъртта на Грашнов компанията имаше нов директор – Румяна Кючукова. Именно от нея се оплакваше младен. Държала се с него като с и го изхвърлила. Искала големи отстъпки, за да се застраховат отново. В опитите си да убеди Чорни, че тези отстъпки са му непосилни, Маджо бе готов почти да се разплаче. Явно онзи го бе поканил на среща в Израел. Толико посила им неприглашение и е приду немедленно. Но видимо не беше никак въодушевен от едно евентуално пътуване. Явно Чорни внезапно бе променил темата и започнаха да говорят за футбол. Доколкото разбрах, говореше против Наско Сираков. Изненадващо за мен Маджо го защити. Он отлична и парени а знаеш тъй какво е хитрец он, я все сделал как надо за воскресение. Сетих се, че ставаше въпрос за предстоящия мач, Левски, ЦСК. Я познакомил Наско с Ореферум и он уверил его, че все в порядке. Чорни явно се бе успокоил, защото си размениха взаимни любезности и Маджо плувнал в пот, затвори телефона. Нервно забърка по джобовете си, огледа стаята си, накрая свали покривката от масата и старателно избърса лицето си. Валю, провикна се към вратата, я ми донеси уискито. Наля си от бутилката, отпи голяма глътка, помълча няколко минути, след което си придаде възможно най-равнодушното изражение и с овладян тон се обърна към мен. Ако чуеш някъде, че някой ми завижда, му кажи, че няма за какво. Нали виждаш какви разговори съм принуден да водя? Да чета от листчета и да се потя като ученик пред изпит. Но в крайна сметка пък си заслужава. Правя договори за милиони. Въпреки, че никой не го оценява. Тези пари ще ги деля с маргина и димата, а те плюят зад гърба ми. Защо се стягаш толкова от Чорни? Че кой не се стяга от него? Фамилията Чорни притежава около 50 милиарда долара. Остави ги там, Бил Гейтс и разни, дето се водят най-богатите в света. Чорни е от неофициалните милиардери. Много е готин, но стъпиш ли на криво, няма прошка. Ти нали знаеш какво стана с Грашнов? Сякаш на себе си, каза Маджо. Явно от вълнението си се беше увлякал, и се разприказва. Чувал съм, че е измамил Чорни. Наистина го измами, при това му прибрал около 100 милиона долара. Миша го чакал около година да се сети да ги върне, след което го поканил на гости в Израел. Както сега мен, гласът му трепна. Какво са правили там, само те си знаят, но главно ядене, пиене и курви. После го настанил в специалната стая за гости. Преспал една единствена нощ. Върна се в България и за кратко умря. Така и не намериха причината дори диагноза не можаха да поставят. Не те разбирам, прекъснах глас. Какво искаш да ми кажеш? Това, че руснаците отдавна не се стрелят по улиците като нас, тъжно каза Маджо. Оборудват стаите си за гости с квантови лампи, които те облъчват. И за кратко време угасваш. Чиста работа. Без доказателства. Чорни, как си върна парите после? Стана ми любопитно и попитах. Лесно отишъл е при Лора Виденлиева, жената на Грашнов, и е обяснил, че ако не му ги преведе веднага, ще му гостува и тя. Мише наистина е готин, завърши Маджо, остави ми десетина милиона долара. Имаше сантимент към владо. Обичаха заедно да се напиват. Замислих се за съдбата на гръшнов. Познавахме се доста отдавна. Още от времето, когато работеше като гид в Юар, вземаше по 200-300 долара да развежда разни групи. Главно се изхранваше от парите на Лора. Когато Чорни се установи в България, първоначално бе отседнал в хотел Хранков в Драгалевци. По това време с Поли и Пехливанов стопанисвахме еротичен бар в кулата на хотела. Владо идваше да пие често на аванта при нас, докато чакаше Чорни да се събуди. Всъщност ние идея си нямахме, че това е митичният Майкъл Чорни. Изглеждаше като най-обикновен селски чичко, сплетено по ловерче. Правеше впечатление, че раздаваше по 3-4 хиляди марки на стриптизьорките. Приличаше ни повече на възрастен чикиджия с пари, а и Грашнов не бе споменал до този момент кой е приятелят му. Често се приближаваше до нашето сепаре с учтив поздрав. Личеше си, че търси контакти и сигурни хора в България, на които да повери бизнеса си. Но Поли се държеше презрително с руския еврейн. Една от стрипти из Йорките ни сподели, че това е Майкъл Чорни. Ти луда ли си, ма? Той е селяк да е Чорни. Прогония с досада Поли. Малко по-късно пристигна и Владо Грашнов. Политък му се накани да го пита кой е приятелят му, когато влетя Иван Тодоров, доктора. Тук ли си се скрил, Копелдак гаден? Развика се той на Грашнов. От една година ми дължиш хиляда долара. Дръпна го рязко за сакото и го удари ненадейно в носа. Ние с Поли искрено се забавлявахме. Доктора никога не посягаше на никого, но прекрасно разбирахме, че се опитва да се представи като бяч пред нас. Макар че да разбиеш носа на човек като Грашнов, миролюбив и обикновен човек, едва ли бе геройство. На Косио Самоковеца, който стоеше на нашата маса, му дожеля за Владо и реши да го защити. Забрани на Иван да го бие повече. Погледнах към чичкото с половерчето, който стоеше в съседното се паре. Нямаше начин да не е видял цялата случка. Но въпреки това гледаше съсредоточено в стрипти из Йорките, сякаш нищо не се беше случило. Вече бях сигурен, че това не може да е Майкъл Чорни. Месеци по-късно, когато разбрахме, че е той, Съжалявахме много, че изпуснахме контакта. Да го оставим Чорни, той си е в Израел. Ние тук си имаме други проблеми. Върнаме в разговора, Маджо. Наведе се към мен, вторачи се и сниши гласа си. Искам да ми дадеш онзи гранатомет, който на времето взе от поли. За какво ти е? Доколкото знам, с бай миле си имате доста. Само ще го повредя и ще ти го върна. Направи се, че не е чул последната ми реплика. И аз мога да го повредя. Не ме разбирай погрешно. Не, че не ти вярвам, но аз смятам, че мога да го повредя по-добре», настоя Маджо. «Защо изведнъж се присети за него?» Погледнах го чуден. «Нали Пехливанов не ти пуска никакви поръчки. Изолирал те е, може скоро да ти го поиска, за да го даде на женята да стреля по мен». Минаха ми какви ли не мисли през главата, но видях в очите му онази тревожност, която от известно време издаваше, че параноята го е налегнала на излечимо и виждаше навсякъде опасност. «Къде искаш да ти го донеса?» Провокирах глас. Няма да го носиш на мен. Ще ви направя среща с Рашо. Предай му го на него. Имаше предвид Рахмат Сукра, който освен че отговаряше за бизнеса с месото, му беше един от най-доверените хора. Няма проблем, ще му го дам, отвърнах, колкото да се измъкна от разговора. Добро момче! Похвали ме е Хидно Маджо. Не се съмнявай, че ще си платя за тази услуга. За пореден път сложи ръката си на рамото ми той. Стана ми гнусно и рязко се изправих. Ще ти се обадя, като приготвя гранатомета, за да ми направиш срещата с Рахмат. Не беше свикнал някой друг да приключва разговорите. Стана му неловко. Явно се бе усетил, че ми е неприятно от опипването му. Ок, тръгвай, щом бързаш. Не бях му споменавал, че бързам, но ми стана смешно от търсенето на начин да се измъкна от неудобната ситуация. Тръгнах си без обичайното здрависване и с една мисъл, че каквито и комбинации да правех с Маджо, винаги стигах до път без изход. Сега искаше гранатомета, а аз нямах. На времето бях излъгал поли, че съм го купил, а Маджо, че съм го запазил. Глава 14. С Маджо имахме оговорка, като се виждахме, да си вадя картата от телефона и да сваля батерията. Притесняваше се да не засекат клетката. Съвсем се бе вманячил, дори се страхуваше от собствената си сянка. След като приключихме в ресторанта на Славчо, се качих в колата. Тупа на предвидливо ми подаде разглобения апарат. Отново по инструкции на Маджо изчаках да изминам 2 километра, преди да сложа картата, за да го ползвам. Още с включването в мрежата се изписа името на Пехливанов. Да пием по кафе, бодро прозвуча гласът му. Бях прекалено уморен от глупостите на Маджо, а и се чудех как да реша дилемата с гранатомета. Никак не ми се искаше да слушам проблемите на Пехливанов точно сега, но пък ми беше любопитно, защо бе нарушил изолацията си още повече, че ми предложи среща в кафене Лаваца срещу хотел Плиска, което значеше, че е напуснал убежището си на Штъркилово гнездо. Въпреки, че бях съвсем наблизо, закъснях малко. По стар навик изпратих тупана да огледа обстановката. Винаги при такива срещи се притеснявах, че може да е капан. Защо се забави толкова? Скарах му се аз. Жорко, знаеш, че обикалях един час преди срещата с Маджо. Две такива срещи вече ми идват в повече, все пак не съм от желязо. Чудя ти се, ти как издържаш? Погледнаме с фалшиво съчувствие, сякаш се надяваше да смекчи недоволството ми. Пехливанов вече ни чакаше на втория етаж в заведението, изпънал се на стола и небрежно облегнал крака. Пистолетът му Смит Амперсан туесън, лежеше на масата до чашата с кафе. Поведението му отново беше грандоманско. Беше като гущера, на който отсекът ли му опашката след време регенерира. Бързо забравяше старите си проблеми и се опияняваше от временните си успехи. Май поведох в класацията. Започна бесов той. Говореше с поемане на въздух, още един признак, че се бе само забравил. Не те разбрах. Направих се на луд аз. Имах предвид, че преди взрива на бай миле ми водеха. Значи сега сте наравно. Приземих го леко. Сигурно искаш да сравниш палежа в коридора на дискотеката, изгорелия джип на турука и на успешната стрелба с гранатомета с това, с което се случи на Милчули, на Дусе съвсем. И атентата срещу Милчу беше неуспешен но го компрометирах. А и кой друг, освен мен до сега си, е позволявал да им скочи? Не разбираш ли, че сега вече не ги смятат за безсмъртни? Ще видиш колко много от техните хора ще искат да преминат към мен. Опитваше се да ме убеждава толкова пламенно. Сякаш сам си вярваше. Умората ме налегна силно. Срещата с Маджо си оказваше влияние, затова кимнах в знак на съгласие. Трябва ми гранатомета, Жорка. Онзи, за който Полити е дал пари да го купиш. В този миг все още не осъзнавах, че дилемата се превръщаше в трилема. Но в мен се надигаше ярост към Пехливанов, заради манията му, която го бе довела до момент, в който се вземаше толкова насериозно, че се смяташе за наследник на всичко, което бе купил Поли. В нашия свят гневът беше лош съветник, а подлостта добър съюзник. Нямаш проблем, прикрих злобата си. Трябва да се оговорим, къде да ми го оставиш, замисли се той. Имам само едно условие да дойдеш да си го вземеш лично. Нямам доверие на никого. Да, разбира се, и аз това щях да ти предложа. Неуверено ми отговори той, но определено не бе очаквал такова предложение. Чакай само да помислим как да го направим. И започна да се чеше нервно по стар навик, порядката си брада, оформена в катинар. По принцип беше голобрат и си я пускаше повече за самочувствие. Ще го мислим и ще се чуем. Изненадващо подскочи той и с пистолет в ръка слезе по стълбището, съпроводен от охраната определено успях да разваля настроението му. Изобщо не бе мислил лично той да вземе гранатомета, а и не можа да реагира с готов отговор. Пехливанов обичаше да използва чужд труд и избягваше преките рискове. Изчаках го да напусне заведението и потърсих Крейзи. Колкото и да не ми се искаше, трябваше отново да се видя с Маджо. Още сме тук, в ресторанта, но ще го питам дали ще ти отдели време. Отговори ми Крейзи, но сниши гласа си. Предполагам, че няма да има проблем. Въпреки че вечерният час му е 9 часа, а сега, като гледам, е 8 и половина. Струва ми се, че се понапиха и е в добро настроение. Този вечерен час беше като практика на Маджо. Смяташе, че след него всички убийци шетат по улиците и той си бе изградил табиет. Минали 9 да се прибира. Какво стана, пе и ли Маджо, изправен в средата на стайчката. Не бе изминал и час, откакто се бяхме разделили, но вече изглеждаше порядъчно пиян без вратовръзка, ризата му разкопчана почти до гърдите, а сакото и панталонът бяха измачкани. Не ми стана смешно, знаех, че рано или късно това ще се случи и с мен. След разговори от типа на този с чорни, той хвърляше уиски на големи глътки и бързо се матираше. Играта, в която се бяхме вкарали, бе достатъчно напрегната и всеки намираше своя начин за разтоварване. При все това Маджо беше дисциплиниран и наблягаше на алкохола, за разлика от останалите, които тушираха напрежението с кукаин. Като излязох от срещата с теб, ми се обади Пехливанов и се видяхме. Обясних му набързо. Е, и какво иска? Гранатомета. Очаквах да се очуди или да ме обвини, защото не е възможно в един и същи ден да го поискат и двамата. Виждаш ли, че бях прав, изломоти оплашено той. Стовари се на дивана и обхвана с ръце главата си. Наистина са решили вече да стрелят по мен. Сякаш на себе си говореше той. Ти какво му каза? Че искам да го вземе лично. Нямам доверие да го предам на друг. Умно момче. Тази реплика на младен най-много ме дразнеше. Но усетих, че отговорът ми го разведри. И този път я пропуснах. Имам план. Погледна ме с надежда той. Този път замълчах, разперих ръце в негов стил и зачаках сам да продължи. «Занасеш му го и го убиваш, процеди злобно той не сваляше поглед от мен. Искаше да види реакциите ми. Мислим в една посока. Използвах една от репликите на Пехливанов. Именно за това му предложих да дойде сам да го вземе. Има само един проблем. Ще се чуем по официалните си телефони. С него нямам друга връзка. Каво от Като го гръмнеш, ще му вземеш телефона. Ти залут ли ме мислиш, бе младене? Ядосах се аз. За пръв път му говорех с този тон. Очаквах да реагира остро, но улових погледа му, отправен с интерес към мен. За пореден път се убеждавах, че му харесваше да се държат грубо с него. По същия начин, както обичаше да слушам расотиите по своя адрес. Къво толкова те обидих, усмихна се почти нежно той. С това, че ме правиш на идиот, нали последният отчетен разговор ще е с мен, това е най-лесно да се провери в Мтел. Тогава после го закара и с неговия джип някъде и го запали и направи поредното идиотско предложение. Пак ще ме търсят. Да, но няма в какво да те обвинят. Просто е изчезнал. Рисковано е. Не знам къде ще е срещата. Ти май забравяш, че аз съм ти дал капаро, озлоби се Маджо. Няма как, ти постоянно ми го натякваш. Случаят е много специфичен и ще трябва да ми дадеш още, за да съм спокоен. Не разбирам с какво ще те успокои това, а и аз плащам на свършена работа. Нали после няма да може да се виждаме дълго време, защото ще ме разработват куките, хвърлих най-силния си кос аз. Колко искаш? 100 хиляди сега и още 100, като свърша. Ок, провлачи Маджо. Имаш ги утре на обяд, прозвуча сериозно. Имаше способността при важни разговори да изтрезнява моментално. Исках да направя уточнение за подробностите, но той ме пресече на мига. Нали направихме сделка? Аз ти нося утре на обяд 100 хиляди и знаеш какво искам в замяна. Искаш ли да видиш, Бай миле? Той е тук, нарочно смени темата. Нямах никакво намерение да виждам стария алкохолик но от Куртуазия се съгласих. Трябваше да проявя някаква загриженост. За последно се видяхме, когато лежеше обинтован в стаята за гости в дома на Маджо. Как ти изглеждам? Завъртя се като манекенка Бай Миле, що ме видя. Като изключим, че беше достатъчно пиян, наистина беше в добра форма. Дори ми се стори малко по-отслабнал, вероятно вследствие на стреса от взрива. Сега определено си наваксваше, защото с двете ръце пъхаше храна в устата си. Що не каза да ти донесат тук, чинията бе Милчо?» скастри го Маджо. Не бе, нали за тази тайна стайчка се минава през кухнята. Гепих бяла риба, пане. Готвачът измрънка, че била за славчо. Ама той ще почака, докато му направят друга. Искаш ли? Не, Гнусливо се отдръпна, младен. Бай миле се разположи тежко в отсрещния футьойл, предъвквайки рибата с задоволство. Разкажи му какви проблеми имам, Жоро. Погледнаме, Маджо. Пехливанов иска гранатомета. Онзи. Който на времето купих за поли. Какво правят твоите приятели, Женята и Пехливанов? Б. Провикна се той. Едва сега разбрах, че от разстояние не чува. Явно още не бе възстановил слуха си от взрива. Ебе, му майко кръвава. Запали се съвсем той. Да им кажеш, че ще ги изтепам до крак. Маджо си изправи и се подпря на рамото му. Притесни се, че охраната до вратата слуша, и за няколко минути се превърна в нещо като преводач между мен и Бай Миле. Аз разказвах за гранатомета а младен му разясняваше. И каво от тъва? Нагло завърши дебелакът. Как какво бе, Милчо? Побесня на края Маджо. Докато ти се тъпчеш като животно, мен искат да ме убият. Е, па мен почти ме убиха и каво. Да не се оплаквам. Продължи да упорства бай миле. Маджо се усети, че присъствам на поредната им семейна сцена и набързо ме отпрати. Утре Сашко ще ти се обади, щом подготвя нещата, да се видим, понечи да опипа рамото ми по навик, но се сети за реакцията ми след обед, побърза да отдръпне и само ми стисна дланта. Този път бях доволен от себе си. За няколко часа успях да обърна нещата в моя полза. За сега отклоних вниманието на Маджо от гранатомета. Бях убеден, че Пехливанов няма да посмее да дойде сам, а на всичко отгоре бях успял да изкарам и пари. Глава 15. На следващия ден Маджо ме чакаше, отпуснат на плетените столчета на терасата в хотел Амбасадор. Изглеждаше добре след сношното запиване избръснат, свеж, пиеше кафе. Погледнаме, когато се настаних срещу него, после ръката си и каза усмихнат. Като швейцарски часовник си, цепиш минутата, глътна няколко таблетки, отпи от водата си и се облегна назад. Тези хапчета са вълшебни, като нов си. Знаех от Крейзи, че често след алкохолните нощи се спасяваше с хапчета против махмурлук. Ето моята част от оговорката. Отвори плика под масата, пълен с пачки, и дискретно го побутна към мен. Знаеш ли, Жоро, някога един генерал от твоя квартал? Без да иска Маджо, говореше за Любен Гоцев. Като ми възлагаше такива задачи, ми говореше за строешна на сграда. Така като сложиш покрива, казваше той. По стар български обичай трябва да забиеш отгоре знамето. Стана ми ясно, че Маджо говореше за гроб, капак на ковчег и кръст. Ти нали няма да забравиш да забиеш знамето? Хвърли изпитателен поглед към мен. Защото ако забравиш. Ще приема, че сградата не е завършена и ще трябва да анулирам сделката. Тогава, освен че няма да си получиш парите, ще трябва да ми върнеш капарото. Намекваше, че иска на всяка цена пехливанов мъртъв. Не приемаше половинчати истории, като ранявания или просто стрелба за подплашване. Нямам сметка да не забия знамето, отговорих с неприкрита досада аз. Ако не го направя, камерата на строителите ще ми отнеме лиценза. Намигнах му закачливо. Знаех, че харесва духовития и завуалиран начин, по който си говорехме. А и бързо схвана, че под камерата на строителите имах предвид полицайте, които само чакаха някой да допусне грешка и да бъде разкрит. Маджо беше сигурен за едно. Този, който лежеше под знамето, нямаше как да се оплаче. Срокове няма да ти определям, подсмихна се леко той. Но все пак побързай, преди да се е развалило съвсем времето. Естествено, искаше да каже Пехливанов, да не го изпревари и да организира нещо срещу него. Нали сам виждаш какви черни облаци са надвиснали над нас? Погледна към ясното небе. Поредното му острумие ме принуди да импровизирам смях, който използвах за финал на срещата ни. И все пак успех подвикна след мен, докато напусках терасата на хотела. Не се обърнах, само махнах с ръка. Мислех вече да действам с Пехливанов. Щях да го притисна да дойде да прибере гранатомета, и очаквах сам да се откаже. Още не съм измислил нищо. Жорка, отговори той, щом му звъннах. В продължение на една седмица го притеснявах всеки ден с любезните си напомняния, че работата не чака. Накрая не издържа и направихме среща отново на лаваца. Смятам, че измислих добър, компромисен вариант. Опита се да ме подведе в типичния си стил той. Намерил съм един бус, казваш къде да ти го паркират и оставяш трабата отзад. Имаш думата ми, че няма да има никой наоколо. Едва като ми звъннеш, ще пратя хора да го приберат. И ти имаш моята дума, че ако дойдеш да го вземеш лично, нищо няма да ти се случи. Защо е нужно да усложняваме нещата с разни бусове? Качвам ти го в бронирания джип и оттам директно си го караш, където си поискаш. И без друго не спираш на куките, пък и да те подгонят. Трудно ще те стигнат. Напълно си прав, Жорка. Смоти се той. Не искаше да изглежда като страхливец. Но не е нужно ти да ми го оставяш в джипа. Дай просто да се разберем за някакво място и аз ще мина да си го кача сам. Даже не е нужно да го носиш ти. Просто прати някой да го хвърли. Не става. Няма да стане по друг начин, освен на директна среща. Аз си и ти. Сам знаеш в какво положение съм, въздъхна тежко той. Кой знае колко екипа на младен медебнат. Не мога да си позволя да съм без охрана. Като излизаш от гаража с джипа, който и двамата знаем, че е с тъмни стъкла, никой не вижда дали си сам. Още повече, че ти караш доста добре и можеш да направиш няколко кръгчета, преди да стигнеш мястото на срещата, за да се увериш, че не те следят. Сам си ми казвал, че в този джип се чувстваш напълно спокоен. Не е точно така. Ако съм без пилотната кола, някъде може да ми надупчат гумите. А от упор стъклата могат да бъдат пробити с калашник. Да не си сменил гумите, журе. Попитах го нехайно аз. Да ги сменям ли? Изобщо не се усети как сам попадна в клопката. Ами тогава сигурно си забравил, че те са собрачи. Дори и да стрелят в тях, можеш да караш поне още 200 км. В типичния си стил Пехливанов почервеня като рак. Махна на сервитьорката и докато я изчакваше, погледна през прозореца мълчалив. Бях забелязал този му навик да прескача темата, ако не му изнасяше. И да потъва в кратко мълчание. Тези дни са ми много натоварени, приятелю. Каза Гостон, сякаш изобщо не прехвърчаше напрежение между нас. Щом се освободя, веднага ще мина да го взема, откъдето кажеш. Твърдо, нали? Кога е било меко? Опита се да разведри обстановката той. След което се наведе към мен с отработения навик да убеждава събеседниците си. Няма никакъв проблем, Жоре. Прав си да си притесняваш. Изобщо не ти се сърде, че ми поставяш такива условия. Само ми е малко криво, че не мислиш за мен, но ще ти докажа, че ти имам доверие. В крайна сметка, ако ми е писано да ме нареди някой приятел и Господ не може да ми помогне. Ако искаш, изчакай да излезна първо аз, с още по-блак тон и примирено завърши той. Все пак моите момчета ме заграждат, докато ти си само с него. Посочи с поглед тупана, който седеше на самотна маса въгъла. Ще ми е кофти, ако някой снайперист те ома вместо мен. Намеци ли ми правиш? Какви намеци? Отговори ми на въпроса с въпрос. Намекваш ми, че ще ми заложиш снайперист, ако не се разберем за гранатомета. Глупости, Жорка. Смути се той от това, че разгадах плановете му. Още в началото на разговора ти казах какво ме тревожи. Все още не ми е ясно как точно смята да ме удари младен. Хайде стига глупости, стисна дланта ми с две ръце той. И двамата сме изморени и изнервени. Приятелю, ти си почини, докато си свърша работата. И пак ти казвам, на мен не ми дреме, къде ще ме извикаш да си го взема. Проследих го с поглед, докато се качваше в джипа. Вената на врата му пулсираше от ярост трябваше да му призная, че е голям актьор. С голям успех можеше да грабне Аскер за актьорско майсторство. Въпреки многобройните ми провокации, не успях да го накарам да си изпусне нервите пред мен, което изобщо не ме радваше. Те първо очаквах да ми сервира големи неприятности. Сам обичаше да казва за себе си. Аз съм много отмъстителен, а и помня като слон. Глава 16. Маджо не ми се обаждаше да ме притеснява, но бях сигурен, че изгаря от напрежение. Това бе нормално за всеки поръчител на убийство. По време на процеса на разработване на жертвата, поръчителят никога не се месеше и не търсеше информация. Прекъсваше контактите си с посредника си, за да не бъде установена връзка между тях в случай на полицейска разработка след евентуалното покушение. По принцип, поръчителят никога не виждаше самите килъри. Това беше неговата застраховка при засечка. Ако бъдат заловени и проговорят, го отнасяше посредникът. На мен ми беше пределно ясно, че в нашата ситуация бях улеснил прекалено много маджо. Ако наистина убиех Пехливанов, то той просто трябваше да отстрани мен и така щеше да заличи напълно следите. Нямах никакво намерение да му пускам тази аванта. Бях рискувал достатъчно и смятах да се измъкна от цялата ситуация жив и здрав, при това с много пари. Осъзнавах, че това е напълно невъзможно, ако застрелям Пехливанов. Младен щеше да ме приканва на срещи, за да си взема останалите пари. Макар и да бях сигурен какъв щеше да е сценарият, предполагах, че щях да се подам. Точно в това беше и силата му. Винаги залагаше на човешките недостатъци и с това печелеше крайната игра. След дълги размишления Пехливанов отново ме покани на среща. Този път в една автомивка на Опалченска, където от край време ходехме да си мием кулите. Веднага усетих, че е напрегнат. Вероятно бе намислил план, който предварително знаеше, че няма да ми хареса. След като си разменихме малко любезности, той отпи от минералната си вода. Покашля се притеснено и точно когато се готвеше да започне, някакво момиче разбута охраната и се хвърли на брата му. Жоро, къде се изгуби, миличек. Започна да го целува тя, той се смути, леко и отблъсна, като я побутна на съседния стол. Чак сега видях, че това беше Полина. Едно от най-старите гаджета на Поли Пантев, на която всички викаха просто Поли. Не се бе променила много. Русата и коса беше вързана, както винаги на опашка беше с неизменните си очила, които носеше почти на върха на носа си и постоянно ги наместваше. Бе силно късогледа. Поли изобщо не можеше да се нарече красавица, но определено излъчваше голям сексапил. На времето покойният Пантев бе открил в собствената си дискотека Алкатрас в студентски град. Тогава бе едва 13 годишна, а той женен мъж с невръсно дете. Аз съм Поли, обърна се той към крехкото момиченце, обутов изтъркани дънки и сефтино половерче. Което кой знае защо беше седнало в служебното се паре? И аз съм Поли? Подаде ръката си тя без грам притеснение. Ебаваш ли се? Разсърди се не на шега Пантев. Не, наистина се казвам така. Може би ти се е бабаш. Подразни го още повече тя. Не съм чувал мъж да се казва Поли. Всъщност съм Пантьо. Кой знае защо реши да й разясни той? Ами, аз пък съм полина. С това трябваше да започнеш. Поуспокои се Поли. А ти защо не започна с Пантю? защото съм поли, губеше търпение и се опитваше да излезе от глупавия тинейджерски разговор. На Паулина е нормално да се казва поли, но на Пантио. Всъщност за пръв път чувам такова име и съвсем момиченцето. Пантев можеше да е голям злодей, но усети искреността в думите на малката, която на всичко отгоре едва ли знаеше кой е. Поръчи и Фреш, който тя веднага пожела да замени с голяма водка с обяснението, че е от квартал Хаджи Димитър. Сега на Поли му се изясни всичко. Това бе работнически квартал, в който момичетата най-бързо съзряваха и им се носеше слава на най-големите курви в София. «Значи си наш човек», – обобщи Пантев. Така започна връзката им. Поли за кратко време облече новата си приятелка и тя важно обикаляше дансинга, събираше влажните погледи на всички бригадири и гордо сядаше от лявата му страна. Дясната беше запазена за Пехливанов. Поли не беше от хората, които обръщат голямо внимание на жените. Бързо му мръзваха а и беше съсредоточен върху кариерата, която по това време градеше с зъби и ногти. Но не обичаше обаче да губи инвестициите си. Като пари не бе вкарал в нея повече от 300 лева, но смяташе, че е предал ценни знания за живота, а и като се мотаеше около нас, според болния му мозък, бе проникнала и в организацията. Именно за това не смяташе да я преотстъпва на никого от конкурентните бригади. Реши да я прехвърли на Пехливанов. Там разиграваха следната сценка. Пехливанов я убеждаваше, че я обича, а Поли само я използва. Всъщност, Полина въобще не се нуждаеше от тези разяснения. Още от тогава беше нимфоманка и изобщо не подбираше с кого ще си легне. Нямаше значение с какъв социален статус е. Това, което Поли и Пехливанов не подозираха. А всички останали знаехме, бе, че още преди първата им среща в Алкатрас, бе минала през всички знайни и незнайни хаджи-димитровски кръци и бригадири. След като се отдаде и на Пехливанов, единственото й учудване бе откъде е разбрал пули. Не мога да разбера как всеки път успява да разбере за нас. Дивеше се Паулина. Не знам дали трябва да го правим пак. Заплаши ме, че следващия път ще ме пребие. Не се притеснявай, нали знаеш, че те обичам и ще те пазя. Забавляваше се той. Но пули ми се води сериозното гадже. Упорстваше Паулина. Но пак ти казвам, не те обича. Като мен. Опитваше се да я баламосва той и едва сдържаше смеха си. На едно от гостуванията ни на оргиите, организирани от Жоро Илиев в хотел Пири в Банско, Поли взе със себе си и Паулина. Жоро Илиев имаше навика всеки ден да докарва един бус с проститутки. Обикновено в началото на вечерта всеки си избираше по някоя, но призори вече не се знаеше кой с коя е. Паулина търпеливо изгледа почти цялата оргия. Накрая не издържа и попита Пехливанов. «Що за хора са вашите приятели?» Как така с лека ръка си разменят жените? Няма ли капчица ревност от тях? Те са над тези неща, миличка. Веднага улови заблудата й. В наши дни човек трябва да има по-свободни разбирания. На Паулина това и трябваше. Още същата нощ мина през Жоро Илиев, Маймунека и Ники Близнака. Когато на другата вечер пристигна новата смяна проститутки от София, Паулина се опита да се направи на ядосана. Мръсник, защо ме излъга? Нахвърли се тя върху Пехливанов с фалшива, добре изиграна ярост. Изчуках се с всички приятели на Поли. Сега с какво съм по-различна от тези проститутки? С това, че Поли нищо не разбра. За пореден път и успокои Пехливанов. В това време Поли приемаше поздравления от Жоро Илие в другия край на голямата маса за свежата придобивка, която така любезно им бе подсигурил. След банско кариерата на Паулина излетя стремглаво нагоре. За кратко време, Полия назначи като стрипти из в новия бар на сикаджиите тримата мускетари. Отново категорично и забрани да му изневерява. Заблуждаваше я, че ще играе доверено лице в бара, за да разкрива игрите на другите си колешки. По познатата схема тя мина през Маргина и Димата, а накрая и през двамата заедно. Често от бара пращаха момичета на частни партита като атракция. На едно подобно парти Паулина се бе завъртяла около наследника на покойния Андрей Луканов и съдружник на тогавашния премьер Иван Костов, същия Краси Стойчев. По това време той бе собственик на фирма Трон, която създаде мобилния оператор от Ком Сегамтел. Стойчев се бе влюбил безнадежно в нея. Паулина прояви лоялност към бара и разказа на Поли за новия си обожател. Някакъв дъртак, Стойчев, иска да ме чука. Ти луда ли си да му откажеш, малумнице? Разкрещя се той. Имаше идея да я използва като подводница, за да го изнудва при случай. Не ми се сърди, миличек превзето заяви Паулина. Но трябва да ти призная, че в момента има много гадже. Нали няма да страдаш и ще си останем приятели? Продължи наивката. Няма! Едва се сдържа да не прихне. Но трябва да се пуснеш на дъртака. Обещала съм на новия ми, че няма да му изневерявам. И кой е щастливецът? Най-накрая из любопитства Поли. Един мой съученик. Сега е много оборотно кръче в Хаджи Димитър. Това съвсем го срази. Слушай, тъпа путко, нервите си той. Ако се пуснеш на онзи дъртак, най-много след месец ще ти купи кола, че моят може да ми открадне още тази нощ. Ухили се победоносно Полина. Като последно оръжие, Поли използва верността и към организацията, към която тя пламенно си въобразяваше, че принадлежи. Направи го заради фирмата. Още на първата среща с Краси Стойчев, Паулина не бе пропуснала да заяви, че има нужда от малка количка, с която да се придвижва. Каква марка си избрала? Защото аз смятах да ти купя едно БМВ. О, беметата са много големи. Чакай малко, моето момиче. Притеснил се Стойчев. Има и по-малки беемвенца. Ще ти купя една тройка. Само ми кажи какъв цвят да бъде. За зла участ новият ти приятел извъннал и потърсил сметка. Защо е напуснала квартала? Паулина на мига помолила Краси да я закара до Хаджи Димитър. По това време той се возеше в Бял Ягуар. Шофьорът му беше бивше барета. Гологлав и доста зъл здравеняк. Като паркирали пред кафенето на кръците, всички се разбягали, помислили ги за поредния наказателен отряд от мутри. Видя ли какво направи? Тропнала с крак Паулина. Подплаши приятеля ми, с което окончателно отказала влюбеният Дон Жуан да се бори за любовта на 15-годишната тинейджерка. Заради провала с краси, стойче в полия игнорира. Едва след година, след развода си с жена си, странно защо я потърси. Беше развил фобия, че на всяка цена трябваше да има второ дете и то момче беше решил, че именно Паулина ще му го роди. Акциите на девойчето отново скочиха. Месеци наред тя се изживяваше като бъдещата майка на детето му. Но поради вродената си глупост проигра и втория си шанс. Хвана се с един от бригадирите му. Наглоста е стигна до там заедно с него да отиде в офиса му да иска благословие. Поли им я даде. В типичния за него стил лиши момчето от всякакви приходи. Паулина живя с него почти година в страхотна мизерия и се опитваше да му бъде вярна въпреки всичко Поли до края поддържаше с нея някакъв особен тип странни, духовно извратени отношения, не присъщи дори на жесток престъпник като него. Аз съм си тук, излезе от конфузната ситуация Пехливанов. А ти къде се изгуби? Какъв е този пич степ, който е забил нос в стъклото на кафенето? Погледнах натам и видях Рошев, мургав младеж, ограден от охраната на Пехливанов. Не го ли познаваш? Това е Стилиан Петров, футболист, новото ми гадже предлага ми да се женим. Май съм чел нещо за него. Смънка Пехливанов, който не се интересуваше от футбол и махна с ръка на охраната да го оставят. Ами, сигурно си чел, че направи голям трансфер в Селтик, Шотландия. В момента живея там, при него. Значи е взел доста пара. Изненадващо се заинтригува Пехливанов. Ами, нищо не е взел. Той е голям глупак, но те първа ще взема голяма заплата. Иначе менеджерът му Лъчо Танев му прибра всичко каза Паулина, която явно беше запозната с всички подробности. Нормално, засмя се Пехливанов. Лъчо бачка за черепа, а онзи мрази да пуска аванта на малки газове – футболисти. Чудя се, Жоро. Глезено се протегна Паулина. Мъчно ми е за Хаджи Димитър. Някак си не мога да свикна в тази Шотландия. Ай съм свикнала да бъда с сериозни мъже. А този малкият е голям лигио. Абе, ти да не си ненормална. Още колко години искаш да прекараш на пистата. Дръж го, той е глупак. Там ти е бъдещето, скарай се, Жоро. Може би си прав. И без това ме слуша за всичко. А и вече поех контрол над финансите. Той знае, че съм била много години около вас и смята, че мога да го предпазвам най-добре от навлеците, които искат да се докопат до парите му. Къде се запознахте? В бят, докато танцувах на една маса. Знаеш ли колко странно, Жоро? Най-добрите ми приятелки първи ми завидяха и започнаха да ми правят сечено. Опитаха се да ни направят интрига. Но този път постъпих разумно. Разказах му цялото си минало и той го прие. Я го покани момчето да се запознаем, прекъсна я той. Винаги търсеше изгода във всичко и вече си представяше как оперира с свежите пари на Стилиян. Най-малкото можеше да препаре през него част от кокаиновите пари на поли. С явно неудобство момчето дойде при нас. След като се запознахме, Паулина го отпрати. Смяташе, че разговорът, който водим, не е за неговите уши. Пехливанов умееше да разговаря с жените чисто по-женски. И сега, когато започнаха двамата да си вървят за милите си спомени, аз реших, че ми е време да се измъкна. Бях доволен, че отново забавяхме размяната на гранатомета. Глава 17. Сагата с гранатомета се протакаше и имах чувството, че нямаше край. Стуканьов ме потърси, за да ми каже, че Маджо ме кани насреща след един час в комплекс, макси. Добре, че не се налагаше да бия път до Стадион Славия. Помислих си аз. Бяха се отпуснали и с един час време, не както преди по 30 минути. За пръв път накарах тупана да мине през централния вход с новото ми BMW седмица и пред смутения поглед на охранителите да затапим колите на Маджо, на които през 3 месеца им се сменяха регистрационните номера. Сега бяха с 0009. За Маджо Кат явно беше бащиния. Никой от охраната не посмя да ме накара да преместя колата. Колкото и да им беше любопитно, не можеха да разберат каква работа върше на Маджо, но със сигурност допускаха, че е най-черната, иначе нямаше как да си обяснят отношенията ни и дългите поверителни разговори по стачките. Обикновено за една среща с Маджо чакаха с месеци. Как сме, колега? Подаде ми огромната си длан бабаса, който чакаше пред вратата. Забелязах, че на безимения пръст на дясната си ръка имаше халка. Да не си се оженил, подкачи го аз. Знаеш, че човек дори и добре да живее, го прави. Ухили се добродушният мъжага. Видях, че от стълбището ни наблюдава новият шеф охрана Валю военния. След секунди изчезна, а минута по-късно се появи самият маджо. Защо не се качваш? Подвикна ми нервно, докато гледаше злобно бабаса. Безспорно му беше неприятно, че си имаме приказка. А вали изпълняваше ролята на ушенце. Горе на централната маса, се беше разплул Баймиле пред кана червено вино. Сядай да хапнеш с нас, ме покани на масата Маджо. Я извика и управителя, грубо отпрати сервитьора, който бе дошъл да ми вземе поръчката. За какво ти е управителят? Отпи направо от каната Баймиле. Ей така! Дразни ме, че е разбрал за присъствието ни, а не идва да засвидетелства уважение. Управителят, дребно човече с зализана назад коса направи чупка почти над масата. Не сте идвали скоро, господин Михалев. Липсвахте ни. Започна да сервилничи уплашен той. Не идваме, защото не готвите хубаво. Маджо определено не се държеше така с обикновените хорица, но сега беше видимо в лошо настроение. Какво ще ни препоръчаш да обяваме? Да приготвиме някое рибно специалитетче. Въртеше очи управителят. Тия ги пробутвай на пичките. Ядоса се отново той. Ние сме обикновени селяци, Искаме някаква проста храна. Да има селски вкус. Аз не знам. Обърка се съвсем управителят. Каво не знаеш, бе? Удебели гласа си, бай миле. Ти да не би да си гражданин. Не съм смотолеви човекът. На времето ходил ли си по панаирите, събори. И там разни други. Ходил съм. Примрял от страх, промълви управителят. Помниш ли там кебабчетата и кюфтетата какъв вкус имаха? Кюфтетата с много лук, а кебабчетата с една специфична подправка. Е, Такова едно плато ще ни донесеш. Искам да ни изпечеш хляб. Страхувам се, че не печем, господин Баймиле. Но ще го направим, ще го направим. Стресна се изведнъж от зловещия поглед, който му отправи Баймиле. Ще го направите я, къде ще ходите, иначе лично ще те гръмна в крака. Попипа се по несъществуващия пистолет Баймиле. Знаеш ли защо им се дразня на тия? Опита се да обясни Маджо, след като мъжът се отправи към кухнята. Собственикът на комплекса, който е на един хвърлей от къщата ми и е залепен до хотела ми, имаше предвид хотел Амбасадор, ми отмъкна терена изпод носа. А това, което най-много ме дразни е, че се занимава с внос на памперси. А ние с петрол за страховане. Убийства и па нямаме такива пари. Обобщи тъжно, бай миле. На теб, Милчо, все не ти стигат, сряза го младен, който не искаше да допусне, че някой може да е по-богат от него. Какво стана по нашия въпрос? Смени темата рязко, Маджо, като сниши гласа си. Чакам Пехливанов да се престраши да дойде да вземе тръбата. А ако дойде и само ти отвори багажника, като се заключи в джипа, какво ще направиш? Включи се бай миле. Ще се направиш, че го оставиш и ще го простреляш през задната седалка. Реши да ми помогне в отговора Маджо. Няма да стане. Там има кора. Подсети го бай миле. Знаеш ли, че е най-разумно? Замисли се за миг Маджо. Да лепнеш едно специално устройство, което ще ти дам след което да го взривиш дистанционно, което пак аз ще ти дам, ухили се доволно той. Не се наемам с такива неща. Откакто съученикът ми момчил се самовзриви, нямам вяра на такива устройства. За миг с Бай Миле се спогледаха съучастнически, след което дебелакът гръмко се разсмя. Мисля, че е време да му разкажеш, младене. Не знам дали ще ти е приятно да го чуеш, Жоро, но момчил Бенев не се самовзриви. Взриви го женята, скрит в храстите с второ дистанционно. Това ми дойде в повече. Женята и момчил бяха доста близки и не намирах логика. Защо Поли би му го поръчал? Момчил бе вярно куче, готов да даде живота си за него. Усетил смущението ми, Маджо реши да ме разбие до край. Искаш ли да ти кажа кой е отговорен за смъртта му? Кажи ми повдигнах рамене. Ти! Когато ми каза, че се занимава с взривове и го забеляза да обикаля около Славия, реших да се отървем от него. В случайен разговор с Поли му подхвърлих, че съм наясно кой му е бомбаджията. Поли взе, че се върза лесно. Убедих го, че момчил е близък с Пехливанов и това го прави опасен. Винаги може да се подлъжи от него и като нищо да му заложи бомба, докато са на риба. На Поли по това време толкова и му трябваше. Веднага поръча на женята да го извърти, което си беше своеобразна демонстрация за мен. Искаше да ми покаже колко бързо може да действа. Та, така, Жорко, с твоята информация и с моите интрижки пратихме момчил в отвъдното. Що не пиеш едно уиски? Разведри обстановката, бай миле. Аз така правя. Наистина нещо много се бърза. Успокоително ме потупа Маджо. Я го погледни, бай миле, как се забавлява. А да знаеш, що съдби съм променил. Взе се на сериозно, бай миле, докато примлясваше поредното кебабче от платото, до което ние с Маджо все още не се бяхме докоснали. Нямам нужда от уиски. Ай, момчил, беше мръсник. Стегнах се аз, всичко ми дойде доста изненадващо, иначе никога не бих показал слабостта си пред тези двамата, които ми заприличаха на кръвожадни изроди. Така те искам. Удари силно вече подпиналият пиналият Милчо по масата. Ще трепеме наред. Стига Милчо. Погледна строго младен. И в типичния за него стил смени посоката на разговора. Женята и Пехливанов, знаят ли, че имам нова бронирана кола? Знаят, излагах глас. Е, и какво смятат за нея? все пак я купих лично от германското правителство. Външният министър Йошка Фишер се возеше в нея. Бих казал, че е доста добра, на Досемаджо. Казаха ми, че си купил колата на Валю Златев, шефа на Лукоил. и доколкото знам наистина, той я взе на времето от германското правителство. Но при силен удар я усукал и понеже била застрахована в Булинс, ти си го завъртял, че трудно може да се оправи и си му я купил на безценица като си пребал и съдружниците си Маргина и Димата, а сте платили тримата щетите от общата каса на застрахователната компания. А накрая колата си е прибрал лично ти. По физиономията на Маджо разбрах, че информацията от Крейзи е абсолютно точна. Иначе Женята и Пехливанов си нямаха и идея за новата С-класа на Маджо. Слухове всякакви, вече не им обръщам внимание. Махна с ръка той и отново промени темата. По-точно върнахме се на първоначалната за предстоящото убийство на Пехливанов. Струва ми се, че има вариант да му предадеш гранатомета и да не го застреляш. Погледна ме подозрително той. Наистина не мога да ти дам гаранции. Неволно изпуснах изречението, с което сам попаднах в капана. Ами тогава ми го донеси, за да го повредя, както се бяхме разбрали първоначално. Добре, но трябва да оговорим къде. Реших да го завъртя така, както бях успял да извъртя Пехливанов. Нали ти казах да го дадеш на Рахмат? Не, няма да стане. Нямам му доверие. Или на някой от вас двамата, или нищо. Ок, донеси го сега. Тук, изненадаме, Маджо. За разлика от Пехливанов, май не му пукаше. Въпреки това, реших да блафирам до край. Тръгвам веднага. След половин час ще го донеса. Нали ще ме изчакате? Изправих се аз. Чакай малко. Хванаме за ръката, Маджо. Сега е петък. Какво ще кажеш за неделя? Вътре в стадиона в съблекалнята, където се виждаме. Отвън няма да има охранители, но направо си влиза и сам вътре, а бай миле ще дойде да го вземе. Погледна той дебелака, който кимна, докато лапаше на големи залъци прясно изпечения хляб. Стана ми много криво. Вече бях сигурен какво ми подготвят. След като усетиха, че няма да убия Пехливанов, веднага минаха на варианта да отстранят мен. На Маджо явно не му пукаше за стоте хиляди капаро, които ми даде, а искаше на всяка цена да притежава несъществуващия гранатомет. Даже вземи твоя човек с теб, хвърли поглед през прозореца към тупана, който се въртеше пред колата ми. Бях напълно сигурен, щом настояваше и тупана да дойде, нямаше да излезем живи от съблекалнята на стадиона. Ок, тък му ще ми помогне за трабата. Веднага се съгласих аз. Не смеех да ти го предложа, защото мисля, че му нямате доверие. Глупости, излицемерничи Маджо. Щом ти си го довел, сме го приели за наш приятел. Младен явно ме подценяваше много, смятайки, че ще вържа на подобна постановка. Съгласих се само по една причина. Исках да се измъкна невредим от ресторанта. Нямах представа дали Бай Миле не бе заложил някой от убийците си, който при отрицателен отговор да действа веднага. Хайде! Тогава, до неделя, тупнах силно Бай Миле по рамото и стиснах ръката на Маджо. Кожата му беше студена като на змия. Бай Миле дори не посмя да вдигне погледа си към мен гледаше гузно в масата и мачкаше с пръсти питка хляб. Нямаше спор, че ми подготвяха началото на края. Глава 18. Накарах тупана да завърти колата през студентски град, когато тръгнахме от комплекс Макси, за да се уверим, че нямаме опашка. Имах нужда да се разходя, да си избистря ума и да анализирам какво да правя от тук нататък. Не ми се обикаляше надалеч, а най-близкото място бе Ловният парк до зоологическата градина. За миг осъзнах, че изборът ми не е случайен. Така щях да си напомням, че те все още ми дишат във врата. За пръв път след близо 10 години в организацията се замислих дали не трябва да я напусна. Поне за малко. Докато търсих изход, получих СМС от Пехливанов, който ме канеше след час в кафе Сладкарницата на парк Хотел Москва. Усмихнах се на себе си. За кратко време станах най-каненият мъж на срещи. Но и той ми даваше само час време за среща. Една от основните причини, поради която исках да си почина от всичко, поне за малко, бе липсата на доверие и всеобщата параноя, която завладяваше всички. Тупана се настани в сепарето при охранителите на Пехливанов, а ние с него на малка масичка въгъла, отдалечена от прозорците и с лице към вратата. Много мислих през последните дни. Жорка, съсядането започна да ме успива Пехливанов. Ние сме заедно вече толкова години, и изведнъж се оказа, че си нямаме доверие за някаква си траба, която всъщност на мен изобщо не ми и трябва. Сигурно си чул, че от около месец се събрахме да бачкаме с златан. Имаше предвид златко баретата. Женята ни предложи. Иначе с златан сме били само на здраве и здрасти. Може би сега неволята ни събра. И двамата сме отхвърлени от всякъде и сме като самостоятелни бойни единици. А сам човек е за никъде. Златан се пробва да влезе в наркотиците докара митко малки от казан лък, с който знаеш, че са стара партия и се сдушил с Косио самоковеца. Откакто дойде НДСВ на власт, да на Косио на митниците приключи. И сега този идиот иска да хване улицата. Използвал е златан като маша. Пратили бригадите му да изчистят диларите на мето от улиците. Косио явно е забравил, че Жоро Илиев все още му е шеф. Повикал ги да ги сдобри с мето и им предложил да си делят улицата. Мето е дипломатичен мъж, а Косио винаги се е насирал от Жоро. Веднага приели. Съгласили се и да изхвърлят Златан. Жоро от край време не го понася. Сега, като се събрахме с Златан заедно, директно се срещнах с Мето. Казах му незабавно да изплатят обещетение на Златан за свършената черна работа. Той сам го оцени на 50 000 долара. Мето прие. Златко си взе парите и сега е доволен, че съм му помогнал. Точно около този случай се замислих дали да не си върна дрогата, която по право ми се полага. Лично аз нямам намерение да се занимавам. Знаеш, че от край време мразят тези неща. Но поне ще дам възможност на женята и Златко да се изхранват. Повиках отново мето на среща. Директно му заявих, че си искам това, което на времето му отстъпих. Той се сви като мишка, каквато впрочем си е. Увериме, че няма нищо против. Седмица по-късно онова Лекия е, Косю ми прати демби, който сигурно не си забравил, че ние подарихме на мето. Погледнаме Пехливанов. Да ни съобщи че Косио не бил съгласен да дели с нас улицата. Демби, какво общо има с Косио? Най-накрая се включих след тирадата му. Нали го знаеш, че си е лека жена? Търси силните мъже на деня. Усетил е, че Косио е по-стабилен от мето. И веднага е преминал към него. Тъва е накратко приятелю. Сръбна от кафето си Пехливанов. За това ще дам гранатомета на Златан и женята. Косио наскоро си купи като моя джип, само че по-новия модел и накичен с повече екстри. Иначе като бронировка са едно към едно. Тък му ще видя дали се возя в надежна кола или пък какво ще остане от мен, ако ме удари гранатомет. Разсмя се кисело той. Предлагам ти да хвърлиш тръбата през оградата на женята. Само ми кажи кога ще идваш, за да предупредя охраната да не те застреля. Защо трябва да го прехвърлям през оградата? Леко го подведох аз и без това женята не ме е канил на гости в новата си къща. Ако и ти се съгласиш да ме изчакаш вътре, направо ще го донеса. В погледа му мярнах победоносен блясък. Ама разбира се, Жорка. Нямаш проблем. Знам, че искаш да съм ти гарант. С удоволствие ще те изчакам. Изимитирах колебание. Вземи го и него. Посочи ми с очи тупана. Ще чака вътре при охраната, докато ние с теб и женята може да пием по едно уиски. Смешно е да се притесняваш, приятелю. Златан, с който сме заедно от няма и месец, идва всеки ден на гости. Разбира се, че ще дойда. Успокоих глас. Само ми кажи точен ден и час, а ми в неделя удобно ли ти е? Изстреля думите си, той, без да се замисля дори. Трудно се овладях. В един и същи ден, двете най-силни групировки ми предлагаха да ме убият по едно и също време, по един и същи начин, за едно и също нещо. При това и от двете страни настояваха да споделя последните си мигове ступана. Поне можех да избирам кой да ме убие. Женята почти нямаше празно, докато коронният номер на Баймиле бе да се провали. Дали да не заложа на милчо, вътрешно се подсмихнах на собствения си избор. Но дори и да се провалеше, ме очакваше другата среща. След като уверих Пехливанов, че ще отида, отново потърсих отеха в гората. Този път близо до парк-хотела. Докато се разхождахме и селейте, разказах всичко на тупана. Той едва не припадна от страх. След около час вече имах готов план. Закарахме всички коли, които използвахме, на горублене да се продават. Щях тайно да пратя да ми докарат нови от Германия. Прибрах телефоните на Тупана и този на жена му. Страхувах се да не сложат новите карти, които им бях купил. Още същата вечер прибрах четирима бивши бригадири като охрана. Категорично бях решил да се откажа завинаги от организацията и този начин на живот и да започна на чисто. Глава 19. Докато седях в изолация, времето определено работеше за мен. Убиха женята, а след това един от най-коравите му вършачи Данкина. Явно бай Миле се беше развилнял и действаше усърдно по схемата да остави Пехливанов без остриета. Привидно спокойния начин на живот, който водех, не ми допадаше. Очаквах рано или късно от някъде да ми пратят килари, екшенът и напрежението бяха се превърнали в наркотик за мен и ми липсваха. След смъртта на женята потърсих Пехливанов. Както очаквах, ми се зарадва. Явно търсеше нов човек, който да постави като мишена пред себе си. Въпреки, че женята бе дал живота си за него, той нямаше милост. Направиха ми услуга, жорка. Спестиха ми пари и куршуми. Наскоро разбрах, че той е убил момчил. Бях сигурен, че винаги е знаел, но в този момент не търсех спор с него. Още в първите дни след смъртта му Пехливанов бе влязал в конфронтация с жена му. Оказа се, че на времето го е убедил да внесе парите си при Пепи Амигоса. Сега жена му си ги искаше. А Жоро я уверяваше, че женята ги бил изтеглил тайно, за да ги вкара в някакъв незнаен бизнес. Наскоро отново се бе сближил с Киро Малки от Благоев град и сега бяха прибрали единствената останала ценност на женята – бронираното Мицубиши Паджеро, което преди време женята бе купил именно от Киро. Какъвто и да беше женята, той безспорно имаше доверие на приятелите си и дори бе оставил паджерото на името на една от фирмите на Киро. Сега на малкия му беше лесно да го приватизира. Добре, че поне предвидливо бе приписал къщата на името на жена си. За мое голямо очудване, Пехливанов не ме потърси отново. След като не се появих в къщата, за да се отърве от мен, разбра, че не съм толкова тъп и реши да използва като щит Киромалкия. Маджо ме потърси няколко месеца по-късно. Беше ангажирал наши общи приятели от борбата. Ако случайно ме срещнат, да ми предадат покана за кафе, когато и където ми е удобно. Бях сигурен какъв е поводът. Наскоро в сградата на Булинс бяха взривили стоил Славов. Явно искаше да разбере, кой стои в дъното на всичко и щеше да търси начин да изкопчи информация. За което витаеше около мен, ме дразнеше. Животът на плъх, който се крие и чака, не ми беше по вкуса и видях в случая нова възможност да бъда отново в играта. Обадих се на Стуканьов да ни уреди срещата. Всичко си беше по старому същите коли, същите охранители, същите места за срещи. Крейзи ме въведе отново в култовата стайчка на ресторанта на Славчо. Там ме очакваха старият Маджо, и старият бай Миле, все така добронамерени, както ги оставих последния път в ресторант Макси. Слушай, убеждаваше ме бай Миле, ако сме искали да ти направим нещо, просто щяхме да го направим. Сто години съм в тоя занаят. Ние те ценим, допълваше Гомаджо. След дълги увъртания стигнахме до същината на въпроса. Искам да знам кой ми уби приятеля, просълзи се младен. Докато отсъствах от сцената, се случиха някои неща, които трябва да ми обясните. И тогава смятам, че ще мога да помогна. Дадох им малко време да разберат, че този път ще играят по моята сбирка. Айде, я питай! Изрепчи се, баймиле, ако става дума за женята и Данкина. Прекъсна го, Маджо. Ние ги отстранихме, но така ти помагаме и на теб. Освен нашите бяха и твои врагове. По-скоро ме интересува как и защо убихте Косио Самоковеца. И на двамата им стана ясно, че не съм готов да им дам никакъв шанс за оправдание. Тук аз нямам заслуги. Сведе виновно глава Баймиле. Нали знаеш, че батко ти младен е по интришките. Опита се да разведри обстановката Маджо. Косио, доста години ми играеше по нервите. Докато контролираше контрабандата, не позволи да мине нито един мой тир. След като дойдоха моите хора на власт, говореше за НДСВ, му секнах кранчето. От Пехливанов знам, че си ходил при Жоро Илиев и си му казал да предаде на Косио, че ще му изпиеш кръвта. Вярно е, възгордя се още повече, Маджо. Жоро му го предаде дума по дума. И той дойде да ми се моли, батко младене, искам да работим заедно, нещо от тоя род. Изхвърлих го като парцал с думите. Сега, когато всичко е в мои ръце, искаш да работим заедно. Къде беше през ония 4 години, когато не пусна нито един мой тир? По-късно той сам ме улесни. Скара се с Маргина и Димата в ескейп и както се очакваше, те го понабиха. Некъв селски идиот. Разхили се бай миле от охраната на тоя клюн ли е, какъв е там пресрещнал Маргина. Явно не го е разпознал. Казал му, че от тук не се минава. След като Маргина го сбутал, онзи го нокалтирал. За това е станал боят. Уточни Маджо, остави вестникарските спекулации. Това е истинската версия. Димата и Маргина щяха да го оставят, след като го ступат, ако аз не бях разпалил интригата. Веднага пратих да подпалят висаж, а нали знаеш, че Висаж за Маргина е като на опашката? а и трябваше да се докаже пред квачката си. Онова гадно корве кълканджиева. Изцепи се, бай миле. Оттам нататък всичко се разви много лесно. Маджо погледна укорително, бай миле. Повиках Косио и му казах, че му прощавам. Дори им направих среща в Хаят в Гърция с доктора, на която им обещах, че ще ги върна в контрабандата. Нали знаеш, че той си имаше данъчни проблеми и го пратих в Холандия? Докато уж му ги уредя. В същото време Маргина и Димата поискаха да платят на стоил, за да организира убийството му. Стоил ги унижи съвсем, като им го направи като услуга, без да им поиска и стотинка. Той си беше направил сметката, обади се Бай миле. Въпреки че ни беше приятел, винаги ме е дразнал с това, че изнудва жените на жертвите си. Малко ли имоти и коли прибрал от Ангелинка на Косио, дори в деня на смъртта си се возеше с неговото Алди. За Косио няма кой да мъсти намесих се аз. Така е, разпери ръце младен. Аз лично намирам логика да съм маргина и Димата. И двамата са много горди, а Стоил е прехвърлил границата. Показали ме, че нямат структура за убиване, а отказвайки им пари, е демонстрирал, че е много по-богат. Жоро има право. Хвърли ми одобрителен поглед, бай миле. Няма логика да се изгостират за страхователната компания, като го взривят вътре. Замисли се младен. Аз имам и други бизнеси и мога да я прежаля но на тях май само тя им остана. стана. я ми намери едно аналгинчи. Милчо, хвана се за главата той. Личеше си, че смъртта на Стоил му беше подействала зле. Забрави за онези последните сто хиляди, каза той, когато бай мили излезе. Имаш още толкова, ако разбереш кой е убил Стоил. Хайде, тръгвай сега. И да знаеш. Това е между нас. Не искам бай миле да знае. И, моля те, за в бъдеще ми вярвай. Така се озоваха отново в средата на кошера при пчелата майка. Глава 20. Първата ми задача беше да се добера до някаква информация за смъртта на стоил и кой стои зад нея. Най-лесно беше да се докопам до димата, тъй като след убийството на Поли той неколкократно търсеше начин да ме открие, за да ме вербува. Не се очудвах, приживе Поли обичаше наляво и надясно да обяснява колко са добри неговите килари. Вероятно и сипал доста суперлативи по моя адрес и като нищо сигурно ми е прикачил поне няколко убийства. А сега Димата търсеше по най-бързия начин да събере екипи, за да възстановят позициите си с Маргина. Димата беше доста хитър и опасен и за това го избягвах. Обичаше да използва хората и след като му свършат работата, ги захвърляше като употребени носни кърпички. В крайна сметка реших да се обадя на Крейзи и да го разприказвам. Сигурен бях, че щеше да ми даде някаква насока. Докато придружаваше Славчо цял ден по всички офиси и София, постоянно събираше информация за всички. Дори най-дребните и на пръв поглед незначителни подробности, които научаваше, винаги влизаха в употреба. Разговорът с него този път потръгна трудно. Славчо му бе поставил задача да се свърже с любовницата му Мариета, на която преди година беше купил апартамент в Гърция и тя живееше там с сина си. Той я посещаваше през уикендите, но сега телефоните й бяха изключени цял ден и се бе притеснил. Сигурно се е бе някъде промърмори Крейзи при поредния на успешен опит да се свърже. Мръсна, гадна курва. Излезе извън контрол, което не беше присъщо за него. Защо я мразиш толкова бе, Сашко? Как да не я мразя? Аз изкъсвам газа и нямам нищо. А тази пачавра само си отваря краката и то много рядко, а получава всичко. Нали сме си говорили как стоят нещата се бънето при Славчо? На всичко отгоре шефът ти купи нов апартамент на Джеймс Баучер. В стария, както ти сам установи, Живея аз, намигна ми Крейзи. Но ако си мислиш, че е безплатно, много се лъжеш. Като сватбен подарък, Славчо ми даде пари да й платя найема напред за 6 месеца. След като изтекоха гадната кучка, веднага дойде да поиска за още 6. Отидох при Славчо, но той ми каза да се оправям. Можел да помогне да я убеди да плащам месец за месец. Единственият ми кяр от нея е служебната Тойота, която карам. И то само защото тя не я хареса и поиска новия Као 4. Дано да ти приседне от толкова ебане. Изпсува в телефонната слушалка Сашко и защото отново нямаше връзка. После се обърна към мен с предан поглед. Кажи с какво мога да помогна шефе. Чудя се с какви момчета разполага димата в последно време. Подхвърлих нехайно аз. Видях недоумяващия поглед на Крейзи и реших да му обясня. Димата е много амбициозен и подозирам, че той е убил Стоил. Като нищо утре може да посегне на Маджо или на Славчо. Подплаших го аз, като му пуснах тази муха. Аз мога да ти кажа веднага, кои момчета използва димата. С готовност прошепна той. Ами казвай да е какво чакаш. Фиката победоносно ме погледна той. Серафим или Фиката, както го наричаха всички, беше мой кадър. На времето го взех от спортното училище, беше още в 12-ти клас. Направих го инкасатор на покермашините, които по това време контролирах. Беше интелигентен, изхватлив и имаше голямо желание да се издигне и забогате. Проблемът му бе, че е много разсеян, постоянно забравяше по нещо от инструкциите ми и правеше големи гафове. На всичко отгоре хлътна по някаква курва, която макар и 15 годишна, имаше зад гърба си цял футболен отбор и все от национали. Серафим с гордост разказваше, че първият мъж, когато забърсала, бил националът Петър Хупчев, когато била едва на 13. След като Хупчев заминал да играе в Германия, засуканата мацка се утешила в обятията на Илиян Илиев, който по това време се подвизаваше в Левски. Когато и той си уредил трансфера в Португалия, съкрушената Петя разбрала, че на футболист вяра не може да има и решила да мине част от най-близките им съотборници и приятели. Самият аз не разбирах, защо едно невръсно девойче се чувства разочаровано от връзките си, предвид, че двамата бяха семейни, но ме очудваше хъса, с който прескачаше от един на друг. Връзката им с Серафим беше много особена. По времето, когато се мутаеше с Серафим, за пореден път бе забила юношеския национал Косио Мирчев, който иначе играеше в ЦСК. Сама признаваше пред фиката, че е временно с него. Този път смяташе, ако младият проспериращ Мирчев успее да си уреди трансфер в чужбина, да се омъжи за него. Фиката, който и се представяше като известен престъпник, макар че по-настоящен бе инкасатор, се явяваше нещо като резервен вариант. Футболистите често се контузват и се прощават с кариерата си. Успокоила го тя. Сега Серафим чакаше звездния си миг и денонощно стискаше палци Мирчев да се контузи. Някъде около тази история реши, че парите, които му давам, не му стигат и прецени, че е време да действа солово. Изнудил някакъв обирджия на апартаменти в Орландовци, откъдето, между другото, бяха и двамата спетя. Заплашил го, споменавайки моето име, и като глоба му взел току-що откраднатия телевизор. Точно по това време бях довлякал тупана от село и го ползвах като охрана. А Крейзи ми беше шофьор. В стремежа си да се доказват пред мен и спортиха фиката. Разбира се, това ме подразни малко. Все пак фиката развеждаше Тупана и София, докато свикне с големия град. А Крейзи, който познавах още от войник лъка, тогава се мотаеше пред военна болница и уреждаше отпуски с известен травматолог. Сега бе дошъл на работа при мен именно с препоръките на фиката. Преди няколко месеца Славчо го накарал да пази вратата докато една от сервиторките му духала в служебната стайчка. В присъщия си стил Крейзи се заговорил с някакви познати. От дума на дума не се усетил как се е придвижил до другия край на ресторанта и пропуснал жената на Славчо, която нахлула в стайчката и го заварила с свалени гащи в сюблимния момент. В бесеният Славчо го изхвърлил на мига. Една вечер изгладнелият до смърт Крейзи се заговорил в едно кафене кварталец с кварталеца с фиката. Решили да играят партия и да оберат магазин на Дондуков. По план фиката трябвало да хвърли във витрината стара метална кофа, докато Крейзи, който се явяваше каратист, ученик на Бойко Борисов, да обезвреди пазача. Планът обаче им се провалил и двамата избягали, са проводени от изстрелите на пазача в родния Орландовци. Разказвайки ми този случай, Серафим искаше да изтъкне смелостта на Крейзи. Но за мен си беше най-обикновен психар, а тази му проява съвсем затвърди мнението ми. Въпреки това се смилих и го взех. Беше време, в което безразсъдните хора се ценяха. След случката с телевизора фиката изчерпа търпението ми и още повече загуби доверието ми. Накарах Крейзи и Тупана да го затворят в един апартамент и да го пребият. Исках да ги накарам да се почувстват гадно за това, че са го изпортили и да им стане ясно, че и те не са застраховани от същата участ. Жорай, какво става? Защо ме бият? Разкрещя се фиката, като ме видя да влизам в стаята. Използвал си моето име да глобяваш кръци. Съжалявам, Жоре, просто се нуждаех от пари. За да ги дадеш на онзи буклук, Петя ли, бях пламнал от ярост аз. Да, виновно сведе глава той. Можеш ли да ми простиш? Само ако я зарежеш. Искам да се стегнеш и да работиш. Не мога, Жоре, обичам я, проплака фиката. Знаеш, че ти предстои влизане в казарма. Ако я зарежеш, ще ти платят да не влизаш. Но ако продължаваш да упорстваш, ще платя да те пратят на някоя гранична застава. Заплаших глас. Тя е любовта на живота ми. Пламенно отговори Фиката, като пропусна знака ми към Крейзи и тупана да започнат отново боя. Фиката се търкаляше по земята под безмилостните шутове на другарите си. Почти останал без въздух, шепнеше в транс. Обичам я, обичам я. Разбрах, че няма да успея да го измъкна от лапите на Петя. Трябваше да го изгоня. По това време в организацията имахме железни правила за изгонените. Ще те пусна да си ходиш, ако покажеш как Петя ти прави свирки върху този дезодорант. Взех от масата дезодоранта на тупана и му го подхвърлих. Фиката не се подвуми. Яростно започна да облизва флакона под смаяните погледи на колегите си. Не ми хареса как се справи с задачата. Прекъснах го. Я донеси четката от туалетната. Подвикнах на Крейзи. Искам да си забиеш дръжката в газа. Наредих му аз. Ама ако го направя, нали ще ме пуснеш? започна да се пазари той. Ще те пусна? Добре, но искам да ми обещаеш. Обещавам ти. Започвай, иначе отново ще те наредя да те бият. Фиката така здраво се надяна на четката, че нямаше нужда да я придържа. През годините, често ми се е случвало да присъствам на подобни сцени, когато наказвахме грешници като него. Идеята беше след напускането на организацията да държат езика си зад зъбите. Този тип унижение пред свидетели ги караше да си мълчат, в противен случай това се превръщаше в кос срещу тях. Понякога дори ги заснемахме. Това с четката ми беше достатъчно, за да го пусна. Взех телефона му и го подарих на тупана като законна плячка. От тогава няколко пъти бях срещал фиката. Работеше в склад за месо, заедно с баща си като транжировач. Фиката е обикновен месар бе, Сашко. Откъде го прикачи на димата, този Серафим ще излезе голям хитрец. Погледна ме сериозно Крейзи. Мисля, че работи там просто за прикритие иначе разполагал с много пари, а и ти си го знаеш, не може да си държи езика зад зъбите. Похвалил се на мой познати че бачка директно за димата. Я стига си се правил на конспиратор, я досах се аз. Кажи ми откъде извади тая конспирация. Кои са ти познатите? Кирчо племенника на Славчо. Нали са съученици с фиката? Славчо го направи управител на хотел Лилия в Златни пясъци. Знам, че фиката често гостува в хотела, докато Славчо отсъства от страната. Мои хора от персонала ми подхвърлиха, че са се заграждали с курви и кокаин по два-три дни. Похвалих Крейзи и го отпратих. Това ми беше достатъчно. Знаех как да се оправя бързо с фиката. Нали все пак аз го вкарах в занаята. Глава 21. Срещата с Серафим се разби съвсем според очакванията ми. Двамата ступана влязохме в склада. Забелязахме, че докато останалите бачкатори бъхтеха здраво, фиката беше приседнал в единия ъгъл, отпиваше от бутилка кола и играеше някаква игра на телефона си. Пребледня, като ни видя. Имаше неприятни спомени и от двама Така ли бачкаш бе фика? Попита глас. Жоре, тук съм за прикритие, потвърди думите на Крейзи фиката. А онези пичове, как се навиват да работят вместо теб? Освен, че им оставям цялата си заплата, им давам по някой лев отгоре. Ухили се глуповато той. Ще те чакам след малко на изхода. Трябва да се поразходим. Имаме да си говорим за нещо важно. Ама, Ажуре, нали няма да ме биеш? Проплака той. Стига да не ми дадеш повод. Моля те, обещай ми, обещай ми, разрида се той. Знаеш, че не обичам да ти давам празни обещания. Всичко си зависи от теб. Десетина минути по-късно фиката се настани в колата ми. Освен тупа на смен водех и Муерте, един от новите ми охранители. Беше Мелес, баща му египтянин, майка му българка. Вманячен културист, Последния месец му бях отпуснал пари за химия и сега мозъкът му се бе размътил напълно. От години тупана си биеше хормона на растежа, който увеличаваше хипофизната жлеза. Понеже не разполагаше с достатъчно пари, си купуваше от най-ефтиния, руско производство, за който се говореше, че го изолирали от трупове. Муерте бе заложил на нещо още по-силно животински хормон. Който биеха на състезателните коне. И двамата изпадаха в странни състояния под въздействието на тежката химия. Определено се чувстваха много изнервени. За зла участ Серафим се оказа край тях точно в такъв момент. Тупана от биколата в близката горичка до зоологическата градина. Беше съвсем близо до склада на Фиката. Казвай, Фика, с какво се занимаваш? Подкарах го веднага аз. Пласирам контрабандни дискове на Славейков. Разтрепера се като лист той. Ок, значи изобщо не си се променил. Ако се сетиш нещо, аз съм наблизо, затворих вратата на колата аз. След десетина минути Муерте гордо ми донесе диктофона, който оставих да запишете изповедта му. Фиката обясняваше с подробности как продавал хероин за Тони Клюна. Били се запознали чрез брата на Клюна, Стоян. Добре знаех, че братът на Клюна се казва Камен и за това кимнах на Муерте да повторят сеанса. Шефе, той е на умирачка, но иска да говори с тебе. Дойде след малко той. Какво му направихте? аз само го душа. Но не знам защо му потече кръв от ушите, въртеше очи очуден съвсем за му ерте. Доведете ми го тук, в храстите. За около 20 на минути фиката беше станал неузнаваем. Дрехите му омазани с кръв, очите му полузатворени и подпухнали, а на гърба му, под разкъсаната фланелка, се виждаха следи от юмруци. Искал си да говориш с мен. Слушам те! Жоре, аз бачкам при пепи штангата. Това вече ми прозвуча по-достоверно. Штангата беше един от най-близките хора на Маргина и Димата. Прекара доста години като обикновен портиер в офиса. В последно време явно бършеше нещо сериозно, защото се мотаеше с С-класа и около него имаше охрана. Сам наричаше себе си фюрера. Беше нисък, русоляв тип и изглеждаше почти като двойник на големия Маргин. Напоследък все по-често чувах, че прави опити да пробие в бизнеса с Херуин. Какъв си му на штангата? Варшач, журе, чистосърдечно си призна Серафим. Е, и какво си свършил до сега? Доста неща, заби поглед в земята той. Не ме мотай. Говори с имена, за да не потретим сеанса. Застрелях някакъв си във в Велико Търново. Знаех за случая и му повярвах, тъй като бе в типично неговия гафаджийски стил. Този го бяха простреляли пред дома му, след което се довлякал сам до болницата. Само ненавременните действия на лекарите не можаха да го спасят. И знаеш ли защо трябваше да го убиеш? Нямам никаква идея. Аз съм просто наемник. Аз обаче знаех. Преди време същия този руснак беше измамил димата при някаква житна сделка. Месеци по-късно джипът на димата, управляван само от шофьора му, гръмна на път за дома му. Поли беше още жив и младен убеди димата, че това е негово дело, изпълнено от женята. След повече от година, докато бяхме в една дискотека, димата дойде и се извини на женята и Пехливанов заради случката разбрал, че бомбата заложили някакви болярски газари. Затова сега набързо вързах нещата. Аз раних и брата на Клюна, Жоре. И това е нормално за теб. Бях чул, че бяха стреляли по него с автомат. И там се беше провалил. Малкият Клюн се беше измъкнал с дребни наранявания. Има ли нещо, което да си свършил като хората? Да, отнесох с картечница главата на Тошко Матов. Обърках го с Джамов. Прехапа устните си фиката. Това съвсем ме втрещи. Тошко Матов бе седя по борба, а синът му – най-добрият приятел на фиката. Често дори преспиваше в дума им. Чичо Тошко беше един от най-добрите хора, които познавах. Бе му помагал за какво ли не. Ти това за постижение ли го смяташ, бе Боклук? Заудрях го. Тупана и муерте скочиха да помагат, но аз им креснах да се прибират в колата. Ти си виновен, Жоре. Присви от болка, но гласът му чак стържеше с твърдите си нотки. Ти ме направи такъв. Биеше ме и ми се караше за всичко унижи ме по най-гнусния начин. Въпреки, че отдавна не работя за теб, всеки миг гласът ти кънтеше в главата ми. Преследваше ме. На всяка крачка го чувах. Бях ужасен, че мога да направя грешка. Че няма да си доволен от мен. И пак грешах. Ти беше моят идол. И моят кошмар. Никога не съм те карал да убиваш. Едва успях да кажа потресен. Тази изповед ме смаза за секунди. А как да си върна уважението, след като ме накара да си забие четка в гъза? Имаш ли представа как съм се чувствал след това? Това не го ли направи заради Петя? В този миг ми се искаше да не се чувствам виновен. А на теб, кой ти дава право да се изживяваш като Господ и да предопределяш съдбата ми? Петя можеше да бъде всякаква курва, буклук, парцал. Но това си беше мой избор. Фиката беше прав. Бях го унищожил заради шибаните правила на организацията, които така стриктно спазвах. Не беше виновен и за смъртта на Тошко Матов. Бях проследил вестниците. Същия ден, докато в едната зала Тошко Матов провеждал тегленето на борците за предстоящото републиканско първенство, в съседната зала Джамов играел футбол с приятели. Фиката чакал при таен с картечницата на близкото кръстовище да излезе черната S-класа на Джамов. За зла участ пръв от залата излязал Тошко Матов с неговия колега Янчо Костадинов, който наскоро също си купил подобен черен мерцедес предложил на Чичо Тошко да го хвърли до вкъщи, вместо да се влачи с градския транспорт. Вероятно, моят глас отново е прокантял в съзнанието му и с един откос е отнесъл главата на Тошко Матов с убеждението, че е изпълнил задачата и Джамов вече е на ония свят. Нямаше за какво да го виня. Това беше една голяма ирония на съдбата. Част от нашия прокълнат свят, в която аз бях въвел Серафима Антонов, фиката, стегнах се. Моментът не беше подходящ за сантименталности. Все още ми липсваше основната информация. Кой е убил Стоил? За какво ти е да знаеш, Журе? След кратко мълчание промълви фиката. Стоил не ти беше близък. Ще ме предадеш ли, ако ти кажа? Ти вече ми разказа достатъчно неща, за които мога да те предам. Знаеш, че няма да го направя. Успокоих глас. Димата го организира. Отговори с пълно безразличие. Ти откъде знаеш? Димата бе поръчал на Пешо да ме доведе, да се запознаем. Опитваше се да ме нахъса да поема поръчката за бай Миле, изненада ме фиката. Нямах идея, че и Димата е искал да се отърве от Милчо. Аз и замълчах, но Пепи Штангата каза, че с него ще е много трудно. Бай Миле бил голям професионалист. Тогава Димата се ядоса и се изпусна. Той и стоил беше голям професионалист, а излетя с асансьора с 300. Явно беше другиран, сякаш говореше на себе си. Голяма работа беше този стоил. И това го повтори на няколко пъти беше изчислил всичко, без едно, че аз и Маргина построихме сградата на Булинс и предварително определихме кабинетите на всички. Маджо се спаси, защото се отказа от собствен кабинет. А Стоил с удоволствие се намести в този над моя и на Маргина. Бяхме монтирали послушвателни в стената на кабинета му и месеци наред слушахме как изсипва злоба срещу нас. Обясняваше на приближените си, че наближава краят на тия буклуци, на които тъпче главите им сега. И ти си сигурен, Фика, че това Димата го каза пред теб? Попитах го внимателно аз. Не можех да допусна, че играч от класата на Димата можеше да си позволи да говори така. Заклевам се журе. Знаех, че Фиката нямаше откъде да знае тия подробности, ако някой не му ги беше казал. А едва ли имаше чак такова въображение, за да ги измисли. Пускам те да си ходиш, сложих ръка на рамото му. Кажи ми само, кой е сложил взрива? Съмнявам се Маргина и Димата да са се наели лично с това. Нямам идея, разказах ти абсолютно всичко, което знам, надигна се тежко от земята фиката. Гледах го как бавно се отправи към изхода на горичката, с отпуснати рамене, сякаш половината свят се бе стоварил върху плещите му. Стоях дълго бреме така в храстите с другата половина, върху моите рамене. Цялата мръсотия започна да ми идва в повече. Глава 22. След случката с Серафим намразих организацията до смърт. Вече имах конкретен план какво да направя с нея. В началото, когато я създавахме, идолът ми беше италианският кръсник Тото Риина, най-жестокият мафиот, който по това време смятах за справедлив мъж. Сега се възхищавах от Антонио Ди Пиетро, човека, провел операция «Чисти ръце» и вкарал Риина за трешетките. Нямах намерение да се обвързвам с никого. В момента можех да осигуря преднина на всеки от големите, но не виждах никакъв смисъл. Ако останеше Пехливанов, щеше да се самозабрави напълно. Просто така бе устроен. Ако подарях окончателната победа на Маджо, нищо нямаше да приключи. Параноята щеше да го кара да си измисля нови и нови врагове. Бях мислил и върху големия маргин. Простоват селски мъж, с когото трудно се комуникираше. Претендираше за справедливост, но всъщност не понасяше да има партньори. Определено искаше да покори върха и да остане сам там. Безспорно най-гаден беше Димата. Не му беше чущ нито един мръсен номер поръчваше убийства само по необходимост или поне вярваше в това. Беше изключително амбициозен и предпочиташе да смаже враговете си, но да ги остави живи, за да се наслаждава на агонията им. Жоро Илиев отдавна не пееше в хора. Въпреки всичките легенди, които сам развиваше за себе си, беше голям страхливец. От години знаеше, че Маджо и Бай Миле са убили брат му, но нямаше ни най-малко намерение да отмъщава и дори да се конфронтира с тях. Преди време на среща с Пехливанов му, бе обяснил житейската си стратегия. Не обръщай внимание на лимоните, приятелю. Така Илиев наричаше си Девета година се опитват да ме убият, но аз просто се пазя, без да им отговарям. Рано или късно, те ще се унищожат сами. Впоследствие наистина се оказа пророк. Когато предадох разговора им на Маджо, той не обърна внимание на последното изречение, а се хвана за лимоните. Малкият черешар, Поклати злобно глава той. Е забравил, че лимонът е кисел плод. Освен гузната съвест, имах и други причини да унищожа Сик, защото именно в това се състоеше конкретния ми план. Смятах да я разбия на парченца. Докато чакаше да разбере кой е убил Стоил, Маджо се бе опитал отново да привлече на своя страна останалите си живи съдружници. Поканил вкъщи димата и маргина и им пуснал записите, които на времето бях направил на поли въпреки че ми се бе заклел в детето си, че ще са само за негово ползване. Беше им обяснил, че като е отстранил поли, е спасил и тях. За сега им беше спестил кой е правил тези записи, но ги бе уверил, че същият човек е внедрен при Пехливанов. Димата от своя страна веднага след срещата изтичал при Пехливанов и го предупредил да се пази от картица. Пехливанов на мига заподозря мен. Не, че имаше кой друг да е. Предателството на Димата определено ме раздразни. Ако не се пазех внимателно, заради доносничеството му, за кратко време щях да стана храна на рибите в язовира под имението на Пехливанов. Затова реших да започна от него. Уредих си среща с Маджо и му преразказах, доколкото сметнах за нужно, разговора с Серафим. Когато чу репликата на Димата, че стоила изхвърчал с 300. И като разбра, че са го слушали месеци наред, Маджо се хвана за сърцето и приседна. Той е Димчо, той е Димчо, замърмори той. Не съм очаквал от него такова нещо. Нямах милост към него и веднага го нападнах, задето е пуснал записите. Толкова ли си загубил позициите си, че смяташ да настройваш съдружниците си с стари записи? Не помисли ли, че ме поставяш под смъртна заплаха? А нали се клев детето си? Ама аз исках само да ги ориентирам. Мислех ги за заблудени, промърмори той, докато се държеше за сърцето. Беше пребледнял. Мислех да ти дам едни други записи, но вече ти нямам доверие, Хванах се за слабото му място аз. Повярвай ми, никога повече няма да сбъркам. Какви са тия записи? Искам да ги чуя на всяка цена. Ще ги платя. Момчето, от което взех тази информация, е записал димата. Колко пари иска за записите? Скочи като ударен от ток младен и съвсем забрави, че само до преди минута сърцето го стягаше. 30 000 евро, казах на посоки аз. Докато чакахме да ги донесат, Маджо започва да разсъждава на глас. Чуде се, кого ли са накарали да постави взрива в асансьора на стоил. Пешо веднага би се навил, но не смятам, че са му се доверили. Той е много прост, винаги може да обърка нещата. Дам, продължи да говори на себе си Маджо. Няма начин да не е Баджо. Той познава много добре сградата и макар да не е професионалист, е верен до гроб на Маргина. Би се съгласил да го направи и без пари. Пък и то какво сложно има. Дават му да лепне машинката на асансьора, като спират преди това камерите. Само той ще да е бил съвсем се нави младен. Замислих се, имаше известна логика в думите му. Благой Мишев, който всички наричаха Баджо, работеше около десетина години при Маргина. Бе започнал като обикновена охрана. Отскоро се возеше в брониран Мерцедес Пура. С пилот на БМВ седмица, пълна с охрана. На всички бе ясно, че за тези екстри плаща Маргина. А Маргина не обичаше да си хвърля парите на вятъра. Явно, и той като пешо штангата бе свършил нещо важно наскоро. За разлика от Маджо запазих тези си разсъждения за мен. Прибрах 30 000 евро и преди да си тръгна му споменах. Ще чуеш на записите как Димата казва, че не можеш да е беш. Разказва, че отдавна си импотентен и си сложил протеза. И какво точно каза? Заинтригува се Маджо. Погледнете в панталоните на Маджо. Стои му постоянно надървен. Което не е нормално. Със сигурност е от протезата. Разказа също как си припаднал на времето, когато Поли ти е дал вягра да я пробваш. Ех, аз мисля, че ти разказах за този случай. Не съм припадал, не ми понесе. А Димата какво толкова се интересува от моя сексуален живот? Изнерви се изведнъж той. Скоро ще му покажа кой какво може. Закани се младен, нещо нетипично за него. Смятах, че съм го наковал достатъчно срещу Димата и си тръгнах, като го оставих да се тормози, отдавайки се на параноята. Глава 23. Маджо бе полудял от напрежение и любопитство и караше Крейзи да ми звъни и да ме пита за записите. Искаше час по-скоро да ги получи. Всичко стана спонтанно и сега нямах абсолютно никаква идея откъде да му измисля тези записи. Чудах се дали да не накарам някой от моите хора да импровизират, но Маджо разполагаше с записи за кой ли не и не беше трудно да сравни гласовете. И за това бях помислил. Щях да му обясня, че Димата си е преправил гласа, когато говори за убийство и почти бях сигурен, че номерът щеше да мине. Освен това залагах много на факта, че човек по-скоро вярва на лъжите, отколкото на истината. А при Маджо това не се случваше рядко. Бях му показвал снимки на съвсем невинни хора. Са ученици на тупана от забутаните села в неговия край, с обяснението, че са вършачи на женята. Надявах се да не се опита да ги търси и убие в пристъп на параноя. Едва се сдържах от смях, когато виждах сериозното му изражение и чувах думите му, че ги познава и ги е виждал как дебнат, след което прилежно заключваше снимките в сейфа си. Една случка ми помогна да се измъкна временно от цялата история с записите. Крейзи ми извън на вечерта и ми каза, че следобят отвлекли си на Венци Стефанов. Маджо и Бай Миле ме чакали в ресторанта на Славчо, ако мога да отида спешно. Ако не мога, пак, така наредил Маджо. Вечерният час на Маджо бе настъпил, но явно проблемът наистина бе сериозен, за да е толкова настоятелен. Завари ги в стайчката. Изненадващо за мен Бай Миле бе напълно трезвен, но похапваше разни мезета, докато Маджо вече се бе матирал. И въпреки това, като ме видя, ми предложи уиски. След като му отказах, сам доля чашата си до ръбъски хлибарената течност. Нали разбра за какво те повикахме? Разлигави се той. Можеш ли да ни помогнеш? Продължи, без да изчака отговора ми. Не виждам как. Е, тогава аз ще ти обясня. Сигурен съм, че това отново е по поръчка на Димата. Този човек иска да ме разруши. Това е типично в негов стил да тормози близките ми, за да ме намразят. Иска да ме остави без приятели. Изобщо не бе далеч от истината. Все още не разбирам каква ще е моята роля. Сигурен съм, че Кирчо Малкия и Пехливанов участват в партия с Димата. Ходи при тях. Сега, веднага. Разпеняви се Маджо, като пръскаше слюнки. И им кажи да пуснат момчето. Иначе ще ме принудят да подкарам техните близки. Чакай малко, бе, младене. Изтръгна се от мълчанието си, бай миле. Как така ще го пращаш да им казва да го пуснат? Те, щом веднъж са се навили да го вземат, значи са си преценили нещата. Само ще объркаш всичко още повече. Ще вземат да се ядосат и да убият сина на венци. Мийка, вода правим тогава, разтърси главата си Маджо. Нали на теб ти плащам да ме спасяваш от такива работи? Нахвърли се сега върху Баймиле. На Милчо му стана неприятно. Добре, де, Ейго и Жоро е тук. Двамата ще измислим нещо. Нищо няма да измислите, ядоса се още повече, Маджо. Сигурен съм, че са го отвлекли от онази банда на Шаки. Куките ми докладваха, че бачкали за Киро Малкия. Така че вече всичко ми е ясно. Димата е пуснал поръчката, Киро я е организирал. Има логика, обади се Баймиле. Брежанец се е изгладнел в последно време. Жоро, ти нали познаваш тази бандичка? Вторачи се в мен младен. Знам ги, но не съм ги виждал, откакто умря Поли. Преди му вършиха дребни услуги. Добре, след час тук ще пристигнат 500 хиляди лева. Худи ги намери лично, така ще прескочим киромалкия. Дай им парите и доведи момчето. Какво се чудиш? Удари си умрук по масата той. Имат сметка да ги вземат. Ако успеят да измъкнат от венци повече. Ще трябва да ги делят с бражанеца и димата А така ще кажат, че се е измъкнал сам Аз няма да ги предам Съвсем се въодушеви той А тези 500 хиляди им ги давам Не защото не мога да ги намеря и избия А просто защото са имали дупе да го направят Аз уважавам смелите хора Знаят, че стоя зад венци И въпреки това са го направили Нема да стане така, прекъсна Губай Миле Аз съм сигурен, че димата няма да им вземе нищо Той просто иска да те нарани а Киро най-много да им влезе на партия в печалбата. Разбери бе, младене, не си в положение да налагаш условия. Маджо запали цигара, облегна се назад и запуши мълчаливо. След няколко минути блъсна бутилката с уиски и чашата от масата, пребърка джобовете на сакото си, накрая изсипа в дланта си няколко хапчета и ги изпи. Стана, отвори вратата и поръча на охранителите да му донесат от кухнята някаква вечеря. «Не ми се връзвайте!» каза той, докато довършваше порцията Агнешко. Уморен съм, бесен и алкохолът ме свали. Най-много ме притеснява в тази ситуация един човек, за когото до сега не говорихме. А се познаваме с него от 25 години. И двамата с Бай Миле го зяпнахме в очакване да чуем за този познат. Маргине, какво ме зяпате? Ядоса се той. Димата няма да посмее да направи такова нещо без него. Значи работата ще отиде много на зле, Направи кисела физиономия, Баймиле. Той, като се запъне, е като магаре на мост. Не можем да го пробием по никакъв начин. Наистина е много твърд, съгласи се Маджо. Аз още утре мога да пратя да дръпнат Мария, съпругата на Маргина. Но той като нищо ще прежали и нея. Дай да вземем гадната курва, бе, подсети го Баймиле. Жени ли? Епа, нали, обича? Малко си поизостанал с информацията, Милчо. От доста време има нова любовница. А Жени кара да правят тройки. Преди време ми обясни, че така искал да се излекува от любовта си към нея. Даже ще му направим услуга, ако я отвлечем. Бай ми ле повдигна рамене с бесилие, аз мълчах и следях разговора. А Маджо отново се отпусна назад. Намести цигарата си в любимото си цигаре и бавно, с наслада, засмукваше и изпускаше дима, докато явно обмисляше какво решение да вземе. До сега говорихме само глупости, разцепи тишината на края той. Все пак това си е синът на Венци и той решава какво да направи. Ако допуснем някои щуротия и убият момчето му, цял живот няма да ни прости. Ти го чу днес, Милчо, обърна се към дебелака. Иска да си плати откупа, без значение какъв е. Знаеш ли, че Венци няма една стотинка? Обърна се към мен, Маджо. Не знам. И аз до днес не знаех. Напъха втора цигара в цигарето. Разрева се и ми разказа, че имал в банковата си сметка само 22 000 евро така че парите за откупа ще му дам аз. Да бе, и аз много се очудих. Намеси се, бай миле. Къде са му парите на венци? Много на широко живее и ще ти обясня точно къде са му, издуха Дима Младен. Само къщата му струва около 500 хиляди евро. Къщата на любовницата му е около 150-200 хиляди. Купи на жена си и дъщеря си от Софийски имоти, през Тошко Добрев апартамент на Патриарха и някакви магазини направи и един голям склад на около Той върви добре, но вътре са загробени много пари. Ще му трябва доста време, за да ги избие. Аз едно не мога да разбера. Продължи да упорства Баймиле. Що като няма нищо е купил на сина си, на си най-новия С1. Милчо, ти забрави ли, че той е С1 струва за лева, бе? Както всичките му коли, впрочем. Нали знаеш, че той и до сега вкарва коли двойници от Европа? Да еба и дебелака, изпсува по адрес на венци Баймиле, Миле, сякаш съвсем забрави проблема му. От кога го моля да ме включи в бизнеса с тия коли, а той ми казва, че не се занимава вече. Престани с твоята алчност, Милчо, скастри го младен. Стана късно, погледна часовника си той. Трябва да се прибираме. Хайде да тръгваме и утре на обяд ще се срещнем тук отново и пак ще го мъдрим. Помисли все пак върху варианта да им занесеш лично 500 000 лева. Успокоих се малко, че Маджо бе забравил въобще за записите сега, а и никак не ми се искаше да му давам обяснение. Кимнах и излязох. На другия ден Крейзи ми звънна, за да ми предаде, че Маджо е отменил срещата. Потърсиме чак седмица по-късно. Този път се видяхме на Стадион Славия. Бай ми ли отсъстваше? Венци с нощи е хвърлил откуп от влака, но синът му още не се е прибрал. Как мислиш, дали ще го пуснат? Нямам идея. Аз мисля, че не, е, каза примирено той. Вече ти казах, че ударът е срещу мен. За жалост, момчето ще умре заради това. Защо даде парите на венци, а не се опита да заловиш онези? Не мога да му се бъркам. Става въпрос за неговия син. Ако беше за моето дете, знам как да постъпя. Всеки баща преценява сам за себе си. Още повече, Димата така е измислил нещата, че и в двата случая венци да ме намрази. Не мога да не му призная на това гадно копеле, че е цар на мръсните номера. Не сме се виждали скоро, че да ти разкажа какво точно стана. Пратих венци да целуне ръка на Маргина. Мислех, че ще го умилостиви. Само, че той отговорил, че няма нищо общо с отвличането. Пратих го при Пехливанов. Венци се помолил и там, но и онзи отрекал да има нещо общо. Аз бях извадил информация, че Бойко Борисов е пратил Цолов, косаджията, при Пехливанов да му каже, че не го интересува колко пари ще вземе за сина на Венци, а просто после иска да залови някой виновен. Бойко, не ти ли е вече приятел? Изненадах се аз. Не. Изкриви лицето си в злобна гримаса. Последния път, като идва у нас, моите хора ме възпряха да не го пребия. Нещо много си е повярвал напоследък. Въпреки това, поддържаме някакви контакти заради общия ни бизнес. Но пращам Бай Миле да контактува с него. Въобще не искам да го виждам. За миг се усети, че ми е казал повече, отколкото трябва, и отново по стар обичай рязко смени темата. Виж сега, дай да се оговорим нещо конкретно. Вдигам офертата за Пехливанов на 300 000 евро. Ако успееш, ще си приспадна капарото, което съм ти дал, и ще ти изплатя останалото. Така че всичко е в твои ръце. Действай. Сигурен съм, че ако го отстраним, Маргина и Димата ще спрат да се бунтуват. Но аз няма никога да им простя. Процеди през зъби той. А, аз щях да забравя. Върнаме той от вратата. Опаковай записите и ми ги прати тези дни по Сашко. Няма проблем. Побързах да се измъкна. Глава 24. Притиснат от новата оферта за главата на Пехливанов, а и за записите, след кратък размисъл реших да отида при него. Разказах му в общи линии за офертата на Младен и замислихме план как да се скрие и да приберем парите му. Срещнахме се с Димата, който с особена радост обеща да разгласи цялата история. Как Маджо по най-левашкия начин се е разделил с 300 хилядарки. Нямах намерение да сътруднича нито на Пехливанов, нито на Димата. Макар и притеснен от обстоятелствата, продължавах да следвам плана си по унищожаването на омразната ми организация. Мислех после да се покрия за известно време, и злобата на Младен щеше да ескалира върху Димата и Пехливанов. Ако успееше да се справи с тях, вече щеше да мине на директен сблъсък с Маргина, който за сега все още стоеше в сянка. След като не успяхме да извъртим Маджо, Пехливанов, който същата вечер, излезе от импровизираното си изгнание, ми направи среща в текила бар. Трябва да се скриеш, но няма да е задълго. Направи се на загрижен той. Какво имаш предвид с това няма да е задълго? Киро Малкия е взел оферта от Димата. Смята, че скоро ще успее да приключи с Байм миле. Влязал му е в дирите. Пехливанов умираше да се прави на много осведомен и в стремежа си да се показва не успяваше да запази тайна. Смяташе, че ако не ме информира и бай миле умре, никой няма да му признае колко е бил навътре в нещата. Беше от онези, които ако изчукаха някоя пичка и не се похваляха, не го брояха за чукане. Киро Малкия наистина успя. Разстреляха бай миле и хората му като кучета. Най-странното беше, че бях ходил стотици пъти в Славия, но така и не разбрах, че Бай Миле прекарва повече от времето си 30 на метра по-надолу, в ресторанта, над който, между другото, се намираше част от администрацията на футболния клуб. Един единствен път се бе изпуснал пред мен, когато ми натресе Радослав, човека, който после пропя, че съм му поръчвал убийства. Тогава ми бе казал, ела в ресторанта да те запозная с едно момче. Но като го попитах в кой ресторант, явно се усети и поиска адреса на офиса ми, за да го прати директно. Най-интересното в цялата история бе, че Бай Миле умря от собствения си план. Преди време бе обсъждал с Димата как смята да убие Пехливанов в имението му на Язовира. Щял да използва хора, преоблечени като полицай. Димата се възползва от замисъла и месец по-късно го стовари с пълна сила върху нищо не подозиращия баймиле. Седмица по-късно бях на рождения ден на Пехливанов в текила бар. Празнуваше го за пръв път след смъртта на Поли. Смяташе, че след убийството на Милчо проблемите са му приключили. Беше решил, че младен е вече без забокуче гордо се разхождаше с изрязана фланелка и показваше на помпаните бицепси пред гостите си. Мина по край мен за наздраве. Намигна ми и ми прошепна. Голям майтап. В деня на убийството бях взел една от най-скъпите компаньонки на визаж. Ама ти всъщност я знаеш бе, тази Ирен Онтева. За ложка смет, не можах да си намеря хотел, всички бяха заети. Накрая се изнервих и реших да я оставя. Точно се спускахме от Симеоново, и ни спряха маскирани полицаи с автомати. От тях разбрах, че е убит Баймиле. Записаха данните на всички в колата. Разхили се той. Дори ми мина яда, че не успях да си намеря хотел, но поне си осигуриха либи. Иначе кой знае колко щяха да ме мотаят по разпити. Продължи да се перчи при другите си гости. Само след минута към мен се приближи Наско Чолев, Боб Паджия и голям шпионин. С него се знаехме от спорта от години и бе близък на Пехливанов и често му осигуряваше полицейска информация. Направи опит да ме подпита за хора, които най-малко ме интересуваха. Не, че и него го вълнуваха особено, но беше вече професионално изкривяване. Определено беше подпинал, а знаех, че не носеше на алкохол. Ти какъв го играеш сега, там в БОП? Никакъв. Въпреки, че съм подполковник. Даже се пазят от мен. Като заговорят нещо сериозно, ме пращат за кафета. Мен Бойко ме мрази от край време и сега търси начин как да ми удари балтията. Да еба и корумпираното му копеле. Изпусна се Чолев. Явно изобщо не се усети, защото направи признания, които никога не бях очаквал от него. Разказа ми, че като отишли на огледа веднага след сигнала за убийството на Бай Миле, него го оставили малко на страна. Докато обикалял, видял група ученички пред ресторанта на входа. За да демонстрира дейност, ги заразпитвал дали не са видели нещо. Ние идваме често тук, отговорили му те. И знаем кой е убитият. Че защо ще идвате тук? Попитал ги Чолев, който беше голям пуритан и веднага решил, че бай миляналите на ученички. Опитваме се да вземем автограф от Бойко Борисов, който от време на време идва да обядва с този Чичко. Чолев се зарадвал на мига, че ще изкара компромат за Бойко. Но един от колегите му също чул разговора. Много сте малки. Нищо не сте видели, отпратил ги той. След близо час слушане на идиотските истории на Чолев се измъкнах незабелязано от рождения ден. Въпреки смъртта на Бай Миля Маджо си оставаше фактор и бях сигурен, че никога няма да ми прости. Щеше да ме преследва до край. Знаех обаче слабото му място. Нуждаеше се постоянно от актуална информация. Милчо беше основният му източник. Сега, колкото и да ме мразеше, щеше да се нуждае от мен. Сигурен бях, че скоро щеше да ме потърси. Епилог Три месеца по-късно Маджо наистина се обади. В последно време много често се събирахме с стария ми приятел Митко Бретона, който наскоро се бе върнал от Унгария. Бретона бе дошъл да търси процент от всичко, изкарано от петрола. На времето му направиха постановка. Обвиниха го в убийство, което не бе извършил, и го принудиха да емигрира в Унгария. Преди да напусне страната, управляваше петролната фирма, която Маджо наследи и превърна в Interpetroleum and Partners. Знаех, че Младен ще разбере за тези срещи, не че на тях си говорехме нещо особено. Бретона го наричаше дамска курва и казваше, че ако му попадне, ще го ебе. Публична тайна беше, че Маджо доста се страхуваше от него. Затова не се очудих, като чух гласа му в слушалката. Разбрах, че си намерил нов приятел, Жоро. Да не би да ревнуваш. Младен се разсмя пресилено. Искам да знам дали не ми подготвя нещо. Смята да прати руснаци в чужбина да те намерят. Наплаших глас. Бретона наистина, всяка вечер разправяше подобни врели на кипели. Но аз ги приемах по-скоро като пиянски братвежи. А нещо друго? Подмина репликата ми Маджо, сякаш не му пукаше. Знаех, че отново трябваше да стана ценен за него, за да не ме преследва. И за това реших да се целя в най-слабото му място. Маргините ми предлагат да свидетелствам, че си ми поръчвал убийства. Това, разбира се, беше пълна измислица. Благодаря ти! Ще се обадя да се видим и да се реванширам, като се върна. Затвори неочаквано той, без да ми даде възможност да кажа каквото и да е било. Нямах си и на идея, че с това изречение наистина разруших организацията. Година по-късно арестуваха маргините точно със същата постановка. Не се съмнявах, че именно аз неволно я подсказах на Маджо.